22. Равнината на страха. В крайна сметка се завърнаха и нашите братя, които напуснаха Ръждоград при бягството на страхливия вятърен кит. Научихме, че покорените са се измъкнали от равнината и били изключително вбесени, тъй като оцеляло само едно от летящите килимчета. Нападението им щеше да бъде отложено, докато подменят транспортните им средства. А килимите са сред най-големите и най-трудни за изработване магически вещи. Подозирам, че Хромия имаше доста да се оправдава пред господарката. Привлякох Едноокия, гоблин и мълчаливия в разширения си проект. Аз превеждах, а те вадеха съответните имена и ги сглобяваха в таблици. Кабинетът ми заприлича на претъпкана заешка дупка, а докато помощниците ми се намираха при мен и дните ми се превърнаха в малък ад, понеже гоблин и Едноокия си бяха изработили определен начин на живот извън зануляването на глезанка. Постоянно се караха един с друг. Аз започнах да сънувам кошмари. Една вечер, отчасти в резултат от това, че не бяха пристигали следващи куриери, отчасти като странична тема за размисъл, та Едноокия и гоблин да спрат да ме подлудяват, предизвикателно заявих. Вероятно ще се наложи да напусна равнината. Можете ли да направите нещо, та да не привличам специално вниманието? Те бяха пълни с въпроси и им отговорих колкото се може по-честно. Двамата магиосници също напираха да дойдат, сякаш пътуването на запад беше вече факт. Отвърнах. Няма начин да ви взема. Да се дърлите на главата ми 2000 км? Ще се самоубие още преди да излезем от равнината? Или ще убие някой от вас, което и без друго вече планирам? Гоблин изпи сука, преструвайки се на ужасен до дън душа. Едноокия се обади. Само да ме приближиш и ще те превърна на гущер. Изхилих се подигравателно. Ти едва му бръщаш храната на говно. Гоблин се изкиска. Пилетата и кравите се справят по-добре от него. Техният торпо не е плодотворен. И на теб не съм ти дал правото да говориш, изтърсак. Прекъснах го. Май става докачлив на стари години, отбеляза Едноокия. Сигурно е от ревматизма. Болят ли те кокалите, знахар? Ако продължи в този дух, ревматизмът ще е най-малкият му проблем. Обеща жаболикият магиосник. Предостатъчно ми е неприятно, че трябва да се разправям с теб. Но ти поне си предсказуем. Така ли? Досущ като времето. Ето че пак започваха. Хвърлих на мълчаливия умолителен поглед, но този кучи син не ми обърна внимание. На следващия ден гоблин нахлу с лукава усмивка. Взехме определено решение, знахар. В случай, че тръгнеш на поклонение. И какво е то? Ще ни трябват амулетите ти. Имах два, които ми бяха дали още преди много години. Според идеята единият трябваше да ме предупреждава за приближаването на покорен. Все още вършеше добра работа. Другият беше защитен, но и помагаше на братята ми магиосници да ме откриват на голямо разстояние. Мълчаливия го беше проследил онзи път, когато ловеца на души ни прати с Гарвана да устроим засада на Хромия и шепота в гората на облака, тогава сакатият покорен се опита да мине на страната на бунтовниците. Беше много отдавна и много далеч от тук. Спомени на един по-млад знахар. Ще направим някои промени, та да не може да бъдеш откриван с магия. Хайде, дай ми ги. По-късно ще излезем навън да ги изпробваме. Огледах го с присвити очи. Той обясни. Ти също трябва да излезеш. Ще ги проверим, като се опитаме да те намерим. Така ли? Звучи ми като глупаво извинение, за да ме измъкнете извън зануляването. Може и тъй да е. И се ухили. Във всеки случай Глезанка хареса предложението. На следващата вечер тръгнахме нагоре по течението на потока, като подминахме старото бащинско дърво. Изглежда ми малко напрегнат, отбелязах. Удари го крайчецът на заклинание на покорен по време на бъркотията, обясни Едноокия. Не мисля, че му е харесало. Старото дърво подрънка с листа. Спрях и се загледах в него. Беше на хиляди години, дърветата в равнината растат много бавно. Само какви тайни криеше? Хайде, знахар! Повикаме гоблин. Старият бащица не говори. И се ухили жабешката. Познаваха ме твърде добре. Знаеха, че когато се изправя пред нещо старо, неизменно се чудя какви ли чудеса е виждало. Проклети да са и двамата. Отклонихме се от руслото на около 10 км от дупката и закрачихме на запад през пустинята, където коралите бяха особено гъсти и опасни.
Предполагам, наброяваха към 500 вида, израсли на рифове толкова сближени, че през тях почти не можеше да се мине. Изобилието от цветове беше невероятно. Пръстчета, гъбки, клонки от корал, всички те се извисяваха на близо 30 стъпки във въздуха. Винаги се изумявам от това, че вятърът не ги прекършва. На една малка пясъчна площадка, заобиколена от корал, едноокия даде знак за спиране. Стига ни толкова. Тук ще сме в безопасност. Не бях съвсем сигурен. Скатове и подобни на птици твари ни следваха през цялото време. Никога не бих им се доверил напълно. Много, много отдавна, след битката при Чар, отрядът прекоси равнината по пътя си към новото назначение на изток. Видях да се случват кошмарни неща и не мога да забравя тези спомени. Гоблин и едноокия си играеха игрички, но се занимаваха и с работата си. Напомняха ми на жизнени деца, винаги се забъркват в нещо, просто за да си намират занимание. Легнах по гръб и се загледах в облаците. Много скоро заспах. Събуди ме гоблин и ми върна амулетите. Смятаме да поиграем на криеница, заяви. Даваме ти малко преднина. Ако сме свършили всичко както трябва, няма да успеем да те намерим. Да, страхотно. Отвърнах. Самичък, там някъде, да се скитам загубен. Просто му се подигравах. Бях способен да намеря дупката. Като гнусна практическа шегичка се изкушавах да се запътя право натам. Но все пак ставаше дума за работа. Насочих се към горите на югозапад. Прекосих пътеката за западните краища и се скрих сред кротките ходещи дървета. Едва след падането на мрака се отказах да чакам повече. Върнах се обратно до дупката, като се питах какво ли е станало с спътниците ми. С пристигането си стреснах стражата. Гоблин и едноокия дойдоха ли? Не. Мислех, че са с теб. Бяха. Загрижен, слязох долу и потърсих за съвет лейтенанта. Върви ги намери. Каза ми той. И как? Погледна ме така, все едно съм малоумен. Ами остави глупавите си амулети, излез извън зануляване той чакай. Вярно. Добре. Тъй, че се върнах обратно навън и тръгнах по течението на потока, като си мърморех под нос. Краката ме боляха. Не бях свикнал да вървя толкова дълго пеша, но си казах, че е полезно. Трябва да съм във форма, ако в крайна сметка се стигне до пътуване до Веслоград. Добрах се до края на кораловите рифове. Едноок. Гоблин. Тук ли сте? Никакъв отговор. Нямах обаче намерение да тръгна да ги търся. Коралите щяха да ме убият за едното нищо. Завих на север, като приех, че двамата ни магиосници са се отдалечавали от дупката. На всеки няколко минути прикляках с надеждата да зърна силуета на някой говорещ камък. Те щяха да знаят какво е станало с партньорите ми. За миг видях съгълчето на окото си проблясък и движение и, без да мисля, хукнах натам, като предположих, че гоблин и едноокия пак се дърлят. Но като се загледах, открих, че в далечината вилнее буре на промяната. Незабавно спрях, припомняйки си с закъснение, че нощем в равнината бърза само смъртта. Имах късмет. На няколко крачки от мен пясъкът ставаше гъбест и рохкав. Приклекнах, загребах една шепа и го подуших. Все още миришеше на отдавнашна смърт. Предпазливо отстъпих назад. Кой знае какво лежи скрито под този пясък? По-добре се настани някъде и дочакай изгрева. Промърморих на себе си. Вече не бях сигурен къде се намирам. Открих няколко канари, които да ме скрият от вятъра, забелязах и малко храсти за подпалки, така че вдигнах лагера си там. Огънят служеше по-скоро да обяви присъствието ми пред зверовете, отколкото да ме топли. Нощта не беше студена, но паленето на огън е символичен жест на открито. Щом пламъците се издигнаха, видях, че това място е било използвано и преди. Камъните бяха потъмнели от дима. Местни аборигени най-вероятно скитат се на малки групи. Пътищата ни рядко се пресичат с техните, пък и те не се интересуват от битките по света. След около 2 часа клепачите ми натежаха и, колкото и да се опитвах да си държа очите отворени, неусетно заспах. Кошмарите не ме пропуснаха и ме намериха незащитен от амулетите и от зануляването. Така че тя дойде. Бяха минали години. Последния път се яви да ми съобщи за поражението на съпруга си в аферата в Хвойноград. Златист облак като танцуващи в слънчев лъч прашинки, всеобхватното усещане, че си буден, докато спиш, спокойствие и страх едновременно, неспособност да се движиш, всичките стари симптоми.
В облака се оформи прекрасна жена, бленувана красавица от сънищата, която се надяваш да срещнеш някой ден, но знаеш, че нямаш шанс. Не мога да опиша дрехите й, ако изобщо бе облечена. Цялата ми вселена се състоеше от лицето и от ужаса, който присъствието й вдъхваше. Усмивката изобщо не беше студена. Много отдавна, по определени причини, тя се бе заинтересувала от мен. Предполагам, че още пазеше част от доброто си отношение и старото привличане. Горе-долу същите чувства, каквито човек изпитва към отдавна умрял домашен любимец. Лечителю. Бриз в тръстиките по брега на езерото на вечността. Шепот на ангели. Но нито веднъж звученето на гласа и не бе успяло да ме накара да забравя реалността. Нито пък тя бе проявила прекомерна настоятелност в желанието си да ме съблазни както с обещания, така и с самата себе си. Това бе една от причините да смятам, че изпитва някаква привързаност. Когато ме използваше, го правеше безапелационно. Не можех да й отговоря. В безопасност си. Много отдавна, по твоето време измерване, казах, че ще поддържаме връзка. Но нямах възможност, защото ти ме отряза. Опитвам да стигна до теб от седмици. Което обясняваше кошмарите. Защо? Изписуках като гоблин. Ела при мен в чар. Стани мой историк. Както винаги, когато тя се свързваше с мен, бях озадачен. Тя сякаш ме разглеждаше извън битката, но все пак като част от нея. Там, на стълбата на сълзата, в навечерието на най-ужасната магическа схватка, която някога съм виждал, дойде да ми обещае, че няма да пострадам. Изглеждаше заинтригувана от по-незначителната ми роля като хроникьор на отряда. Тогава и настоя да записвам събитията както се случват, без да се старая да угодя някому. Така и бях направил, поне в рамките на собствената си субективност. Котелът скоро ще заври, лечителю. Твоята бяла роза е умела. Атаката и зад гърба на Хромия беше страхотен удар, но незначителен в по-голям мащаб. Не си ли съгласен? Как бих могъл да споря? Съгласих се. Както шпионите, без съмнение, са ви докладвали, пет армии са в готовност да прочистят равнината на страха. Това са странни и непредсказуеми земи. Но няма да издържат, когато тръгнем срещу тях. Отново не исках да споря, защото и вярвах. Можех само да сторя онова, за което Глезанка говореше толкова често, да печеля време. Може да останеш изненадана. Може би. Но съм включила изненадите в плановете си. Излез от студения си затвор, знахар. Ела в кулата и стани мой хроникьор. Беше най-близкото до съблазен нещо, което тя си бе позволявала. Говореше на част от мен, която не разбирах, част, почти готова да предаде събратята, с които вървях от десетилетия. Ако поемех по този път, щях да науча толкова много, толкова отговори щяха да ми се разкрият, и любопитството ми за безброй неща да бъде задоволено. Ти ни избяга при кралския мост. Започнах да се изчервявам. През годините, докато бягахме от армиите на господарката, те ни бяха настигали няколко пъти. Кралският мост беше най-ужасният. Над 100 братя паднаха там. И за мой срам на това място изоставиха налите, заровени на речния бряг. 400 години история на отряда бяха изгубени. Но просто не можехме да носим повече багаж. Документите, които сега държахме в дупката, бяха жизнено важни за бъдещето ни. Предпочетох да взема тях вместо аналите. Но съвестта често ме гризе, трябва да отговарям пред сенките на отдавна загинали братя. Тези анали бяха самият черен отряд. Докато съществуваха те, и отрядът беше жив. Все бягаме и бягаме, и тъй ще продължи и занапред. Така е писано. Тя се усмихна, развеселена. Прочетох твоите анали, знахар. И новите, и старите. Заех се да хвърлям подпалки в жарта от огъня. Не сънувах. Взела си ги. До този миг бях заглушавал гласа на вината с обещания да ги прибера отново. Намериха ги след битката. Така че стигнаха до мен и останах доволна. Ти си честен, като истински хроникьор. Благодаря. Опитвам се. Ела в чар. Заделила съм за теб място в кулата. Оттам ще можеш да виждаш плановете ми в цялост. Не мога. Не съм в състояние да те защитя там, където си. Ако останеш, ще трябва да се сблъскаш с всичко, което очаква приятелите ти бунтовници. Хромия командва това нападение и няма да му се меся. А той не е какъвто беше. Ти го нарани, а и за да бъде спасен, понесе още повече болка.
Не ти е простил, знахар. Знам. Колко пъти в сегашния ни разговор беше използвала името ми. При всичките ни връзки през годините, го бе споменала само веднъж. Не го оставяй да те хване. Лека, извратена вълна от хумор се надигна в гърдите ми като стомашна киселина. Ти си истински провал, господарке. Хванах я неподготвена. Колкото съм глупав, записах романтичните си мисли в аналите. Ти си ги прочела. Знаеш, че никога не съм те описвал като черна. Не. Мисля, че така бих описал съпруга ти. Подозирам, че подсъзнателно усещам истината, която лежи под глупостите в онези есета. Така ли? Не смятам, че си зла. Според мен само се опитваш да се държиш по подобаващ начин. Независимо от злините, които си сторила, част от онова дете е останала недокосната. Все още гори искрицата, която не можеш да угасиш. Тя не ми противоречеше и се осмелих да кажа и още, мисля, че за теб съм благороден порив, с който да удавиш доброто в себе си. Прочела си аналите и знаеш как приятелят ми гарва на спаси дете, което се превърна в бялата роза. Знаеш и до каква степен затъна той, след като посвети целия си живот под знамената на едничката си благородна цел звезда. Извърши много повече злини, отколкото, според мен, щеше да стори, ако напълно бе лишен от добродетели. Хвойноград щеше още да съществува. А също и той. Звезда в надвисналата сянка, за да издържа глезанка и за да я спаси от господарката, гарвана извършва куп убийства и продава тела на черния замък, който всъщност представлява портал за възкресението на господаря. Б. П. Р. Хвойноград беше цирей, на който му е минало времето за пукане. Не съм дошла да ми се подиграваш, лечителю. Няма да ме накараш да изглеждам слаба дори и пред един единствен свидетел. Приготвих се да възразя. Защото знам, че и това ще влезе в аналите ти. Тя ме познаваше твърде добре, нали ме бе изправила пред окото. Ела в кулата, знахар. Не изисквам да полагаш клетва. Господарке. Дори покорените са обвързани с смъртоносни клетви. А ти ще останеш свободен. Прави онова, в което си най-добър, лекувай и записвай истината. Както правиш и навсякъде другаде. Твърде си ценен, за да се похабяваш в пустоща. Виж, с това бях готов да се съглася от все сърце. С удоволствие щях да натрия носовете на някои хора с това изказване. Я пак. Тя послушно щеше да изпълни молбата ми, ако не бях вдигнал предупредително ръка. Бях говорил на себе си, не на нея. Стъпки ли чувах? Да. Някакво едро същество се приближаваше бавно и предпазливо. Тя също го усети. Едно примигване и вече я нямаше, а заминаването й изсмука нещо от съзнанието ми. Отново не бях сигурен дали не съм сънувал, макар че всяка дума оставаше запечатана неизтриваемо в главата ми като издълбана върху каменна плоча. Метнах няколко клонки в огъня, отстъпих в една пукнатина и вдигнах кинжала, който беше единственото оръжие, взето от мен този път. Съществото се приближи, после спря. Пак тръгна напред и сърцето ми се разтупка. Нечия сянка навлезе в светлината на огъня. Псето жабоубиец. Ей, откъде се взе? Какво правиш? Яла на топло, момче. Направо се задавях в думите, които прогонваха страха. Момче, ловеца толкова ще ти се зарадва. Какво стана с теб? Той пристъпи напред предпазливо. Изглеждаше поне два пъти по-клещав от обикновено. Легна по корем, отпусна глава на предните си лапи и затвори едното си око. Нямам никаква храна, пък и малко се позагубих. Ти си голям късметлия, знаеш ли? Да стигнеш толкова далеч. Равнината не е място, където да се скиташ самичък. Стори ми се, че старият помияр се съгласява с мнението ми. Ако щете, наречете го език на тялото. Беше оцелял, но не му се бе удало с лекота. Уверих го. Щом изгрее слънцето, потегляме към къщи. Гоблин и едноокия се запиляха някъде, но в крайна сметка проблемът си е лично техен. След пристигането на псето жабоубиец си почивах по-спокойно. Предполагам, че вековечното приятелство с кучето е запечатено и у хората. Бях уверен, че той ще ме предупреди, ако се появят неприятности. С настъпването на утрото открихме потока и поехме към дупката. Както често правя, спрях в подножието на старото бащинско дърво за кратък едностранен разговор на тема онова, което е видял по време на дългата си стража тук. Кучето не искаше да се приближи. Странно. Но какво пък? Странното е в реда на нещата тук, в равнината.
Открих едно окия и гоблин да хъркат и да си отспиват. Бяха се върнали в дупката само минути след като съм поел на път да ги търся. Копелета? Щях да променя нещата при първа възможност. Подлудих ги, като не разказах нищичко за прекараната на открито нощ. Получи ли се? Поисках да зная. Надолу в тунела овеца шумно се поздравяваше с псето си. До някъде. Гоблин не беше особено ентусиазиран. До някъде ли? Каква е тази работа? Действа или не действа? Е, един вид си имаме проблем. Като цяло, можем да спрем покорените да не те открият. Да не те фиксират, тъй да се каже. За обиколните изказвания при него са сигурен знак за проблеми. Но, хайде, изплюй за лъка, гоблин. Ако излезеш от зануляването, няма начин да скрием, че си го напуснал. Страхотно. Наистина страхотно. Въобще бива ли ви за нещо, момчета? Не е толкова зле, обясни едноокия. Няма да привличаш внимание, докато не разберат от друг източник, че си излязъл. Искам да кажа, няма да търсят специално теб, нали? Нямат причина. Така че все едно сме изпълнили всичко, което поиска от нас. Подяволите! По-добре започвайте да се молите да пристигне и следващото писмо. Защото ако изляза и ме убият, познайте кой до дупка ще ви преследва от небитието. Глезанка няма да те прати навън. Искаш ли да се обзаложим? Тя ще размишлява 3-4 дни, но все пак ще ме изпрати на път, защото последното писмо ще ни даде търсения ключ. Внезапно ме обхвана страх. Дали господарката бе претърсила съзнанието ми? Какво има, знахар? Пристигането на ловеца ми спести лъжата. Той връхлетя и ми разтърси ръката така, сякаш беше полудял напълно. Благодаря ти, знахар. Благодаря, задето го доведе вкъщи. И изхвърча на някъде. Какво, по дяволите, беше това? Попита гоблин. Доведох кучето му. Странно. Едноокия изсумтя. Присмял се хърбел на щърбел. Така ли? Гущерски сопол такъв, искаш ли да ти разкажа защо е странно? Я стига, обадих се. Ако ме пратят навън, работата по разчитането на ръкописите трябва да продължи. Наложително е да разполагаме с хора, способни да четат тези буклуци. Може би ще съм от полза. Ловеца се беше върнал. Беше огромен тъп хулиган. Дявол с меч, но вероятно не способен да напише и собственото си име. Как например? Мога да чета едно друго и знам някои от старите езици. Баща ми ме научи. И се ухили така, сякаш всичко бе огромна шега. Избра си лист, изписан на телекоре. Прочете го на глас. Древният език се лееше от устата му естествено, както го бях чувал да се говори между старите покорени. После го преведе. Беше бележка до кухнята на замъка, относно храна, която трябваше да се приготви за важните посетители. С натежало сърце го прегледах аз. Преводът беше безпогрешен, дори по-добър, отколкото аз можех да направя. Една трета от думите не ми бяха познати. Прекрасно. Добре дошъл в отбора. Ще кажа на Глезанка, и се измъкнах, разменяйки си озадачени погледи с едноокия зад гърба на ловеца. Все по-странно и по-странно. Що за човек беше той? Да оставим другите му странности на страна. При първата ни среща ми напомни загарвана и ролята много добре му отиваше. Когато започнах да го мисля за едър, бавен и тромав, се приспособи и към това. Дали не бе просто отражение от образа в мислите на господаря си? Но беше добър боец, признавам му го. Равен на десетима от момчетата, с които разполагаме. 23. Равнината на страха. Беше време за месечната среща. На това голямо заседание не се върши нищо. Всички кипят от предложения, по които не може да се действа. След 6 или 8 часа Глезанка приключва дебата, като ни казва какво трябва да се прави. Не липсваха и обичайните карти. Едната показваше къде според нашите агенти се намират покорените. На другата бяха отбелязани нередностите, докладвани от говорещите камъни. И на двете се виждаха големи, бели участъци от равнината, за които не знаехме нищо. Третата карта изобразяваше бурите на промяната за месеца, проект, за който беше отговорен лейтенанта. Не знам какво точно целеше с тази графика. Както винаги, повечето бури бяха по периферията, но имаше необичайно голям брой, повече от нормалния процент, и във вътрешността на картата. Сезонни промени? Или истинско изменение? Кой да знае? Не ги следяхме от достатъчно дълго време.
Говорещите камъни от своя страна не желаяха да ни просветлят за такива дреболи. Глезанка незабавно пое ръководството и подаде знак. Операцията в Ръждоград донесе ефекта, на който разчитах. Агентите ни докладват, че почти навсякъде се наблюдават антиимперски изблици, които до някъде са отклонили вниманието от нас. Но армиите на покорените продължават да се трупат. Шепота е станала особено агресивна в нейния участък. Имперските войници навлизаха в равнината почти всекидневно, като се мъчеха да предизвикат реакция и да подготвят хората си за неудобствата на тези земи. Операциите на шепота както винаги бяха извънредно професионални. В стратегическо отношение от нея трябваше да се боим повече, отколкото дори от Хромия. Сакатият слуга на господарката имаше славата на нескопосник. Това не е изцяло по негова вина, но в крайна сметка се е прочул с недообмислените си дела, които винаги се провалят. Все едно дали печели, или губи обаче, той е на вражеска страна. Тази сутрин се чу, че шепота изгражда гарнизон на един ден път навътре в границите. Издига укрепления и ни предизвиква да реагираме. Стратегията й беше очевидна. Искаше да основе мрежа от подкрепящи се една друга крепости, която да разпростре по цялата равнина. Тази жена беше опасна. Особено ако предадеше идеята си на Хромия и вкараше в действие всички армии. Стратегията й датира от зората на времето. Била е използвана многократно там, където редовните армии са се били с партизани в дивата пустош. Това е стратегия на търпението и изисква завоевателят да има силна воля за победа. Успява там, където волята е несломима и се проваля там, където е недостатъчна. В равнината стратегията щеше да успее. Врагът разполагаше с близо 20 на години, за да ни изрови от укритието. И нямаше за цел да удържи равнината, щом приключи с нас. С нас ли? Нека го кажем по-точно, с Глезанка. Ние, останалите, не участвахме в уравнението. Ако Глезанка се провали, и бунтът загива. Те крадат от времето ни, подаде знак тя. Нуждаем се от десетилетия. Трябва да направим нещо. Ето, започва се, помислих си. Изражението и ми го подсказа. Канеше се да обяви резултата от дългия си размисъл. Така че не бях поразен и особено изненаден, когато тя подаде знак. Ще изпратя знахаря да разкрие края на историята на кореспондента му. Новината за писмата се беше разнесла. Глезанка охотно подхранваше слуховете. Гоблин и Едноокия ще го съпровождат и ще му помагат. Какво? Няма начин да. Знахар? Няма да стане. Яме виж. Аз съм едно нищо. Кой ще ми обърне внимание? Някакъв дъртак се мотае наоколо. Светът е пълен с такива. Но трима наведнъж. И единият е чернокош. Един от тях е Джуджес. Гоблин и Едноокия ми хвърлиха изпепеляващи погледи. Подсмихнах се. Избликът ми ги поставяше натясно. Макар че и на тях не им се тръгваше повече, отколкото аз исках да дойдат, сега не смееха да се съгласят публично с мен. Нещо по-лошо, налагаше се двамата да бъдат на едно мнение. А егото им. Но все пак си оставах на твърда позиция. Гоблин и Едноокия бяха известни личности. Вярно, аз също, но както посочих, не изпъквам физически. Глезанка подаде знак. Опасността ще ти осигури съдействието им. Скрих се в последното си укрепление. Господарката ме посети през онази нощ, докато бях навън, Глезанке. Тя ще ме търси. Предводителката ни се замисли за момент и отново за ръкомаха. Това не променя положението. Трябва да се здобием с последната част от историята, преди покорените да нападнат. Затова беше права, но... Ще идете тримата. И внимавайте. Ловеца следеше разговора с помощта на мускуса. Предложи. И аз искам да отида. Познавам севера, особено Великата гора. Там си заслужих името. Зад гърба му псето жабообиец се прозя. Знахар? Попитаме Глезанка. Все още не се бях съгласил да тръгна. Така че и върнах топката. От теб зависи. Един боец ще ти е от полза, подаде знак тя. Кажи му, че приемаш. Мърморих и се оплаквах, но се обърнах към ловеца. Тя смята, че трябва да дойдеш. Той остана доволен. След като Глезанка беше удовлетворена, той аз трябваше да съм. Въпросът беше уреден. В дневния ред следваше докладът на въжара, който смяташе, че щавача е озрял за нападение като това в Ръждоград. Пених се и се ядосвах, но никой не ми обръщаше внимание с изключение на Гоблин и Едноокия. Двамата ме гледаха по начин, подсказващ,
че ще има да се разплащам за нанесените им обиди. Никакви глупости и отлагане. Тръгнахме 14 часа по-късно. Всичко вече беше подготвено. Измъкнаха ни от леглата малко след полунощ и бързичко се озовах горе, до корала, загледан в спускането на малък вятърен кит. Един говорещ камък се домъкна зад гърба ми и ме инструктира как да се грижа за превозвача ни и да гаделичкам егото му. Не му обърнах внимание. Всичко ставаше твърде ударно. Направо ме напъхаха в седлото, преди да съм решил дали искам да тръгна. Изоставах от събитията. Бях си взел оръжията, амулетите, парите и храна. Всичко, от което щях да имам нужда. Същото се отнасяше и за двамата магиосници, които се бяха снабдили с допълнителен арсенал от тавматургични звезда Джунджури. По плана трябваше да купим каруца с впряг, след като китът ни остави в тила на врага. Оплаках се, че ако съдим по помъкнатите от тях буклуци, ще ни трябват поне две талиги. Звезда тавматургия, магическо изкуство, практикувано по научни правила. Б. П. Р. Ловеца обаче пътуваше почти без нищо. Носеше си храна и оръжия, подбрани от онези на разположение, но беше взел псето си. Вятърният кит се издигна. Нощта ни обгърна и се почувствах изгубен. Не бях получил дори прегръдка за сбогом. Твърта се понесе натам, където въздухът беше леден и разреден. На изток, юг и северозапад забелязах блясъка на бурите на промяната. Срещаха се все по-често. Предполагам, че вече му хващах цаката на ездата върху вятърен кит. Треперейки, се сгуших колкото е възможно, пренебрегнах ловеца, който беше готов да дрънка до безкрай за дреболи и бързо заспах. Когато отворих очи, ловеца се бе надвесил на сантиметри над мен и ме разтърсваше. Събуди се, знахар! Повтаряше непрестанно. Събуди се! Едноокия казва, че сме загазили. Надигнах се, като очаквах да видя около нас да обикаля по корен. Да, бяхме обградени, само че от 4 кита и цяло ряк скатове. Те пък откъде дойдоха? Появиха се, докато спеше. И какъв е проблемът? Ловеца махна с ръка към онова, което, според мен, би трябвало да наричаме дясно на борт в момента. Буря на промяната, която тъкмо възникваше. Просто се появи от нищото, обясни Гоблин, като се присъедини към нас. Беше твърде притеснен, за да си спомни, че ми е ядосен. И изглежда доста зле, а силата й се покачва. За сега бурята на промяната беше само 400 метра в диаметър, но пастелно бляскавата стихия в сърцевината й подсказваше, че ще се разраства бързо и ужасяващо. Докосването й щеше да бъде по-драматично от нормалното. Разноцветните светкавици багреха странно лицата на хората и телата на вятърните китове. Конвоят ни промени курса си. Китовете не са толкова уязвими като хората, но предпочитат да избягват неприятностите, когато е възможно. Беше ясно обаче, че поне периферията на чудовищната стихия ще ни докосне. Още докато го осъзнавах и размишлявах върху това, обхватът на бурята се разшири. Вече беше 600 метра. 800. Представляваше въртоп от вихрени, кипящи цветове във вътрешността на подобен на черен дим облак. Приличните на змии безмълвни светкавици се зъбеха и ръмжаха беззвучно една на друга. Дъното на бурята на промяната докосна земята. И всички онези светкавици добиха глас. След това ураганът започна да се разширява дори още по-бързо, като разпределяше в друга посока растежа си, който бе обърнат към земята. Направо бушуваше от енергия. Бурите на промяната рядко приближават на повече от 150 км от дупката. Достатъчно впечатляващи са и от това разстояние, макар че улавяш само пориви и припукване в косата си, а нервите ти се изпъват. В древните времена, когато служехме на господарката, говорих с ветерани от кампаниите на шепота, които ми споделиха какви страдания са преживели в бурите. Така и не се доверих напълно на разказите им. Но сега, когато границата на бурята ни достигна, им вярвах. Един от скатовете попадна в нея. През тялото му се виждаше ясно, а костите му белееха във внезапно настъпилия мрак. После се промени. Всичко се променяше. Камъните и дърветата станаха многолики. Дребните твари, които ни следваха и охраняваха, също променяха формите си. Има една хипотеза, според която странните видове в равнината са възникнали в резултат от буря на промените. Предполага се също, че бурите са отговорни за появата на самата равнина. Всяка от тях отхапва по късче от нормалния ни свят.
Китовете се отказаха от опитите да надбягат стихията и се насочиха към земята под кривата на разрастващата се буря. Спускаха се ниско, откъдето падането щеше да е по-кратко, ако се променят в нещо, неспособно да лети. Стандартна процедура за твар, хваната от бурята, стой ниско и не мърдай. Ветераните на шепота бяха споменали за гущери, израсли до слонски ръст, за паяци, превърнали се в чудовища, за отровни змии, на които им пораснали криле, за разумни видове, които полудели и се опитали да избият всичко около себе си. Бях ужасен, но не прекалено, за да се откажа да гледам. След като скатът ни показа костите си, възвърна обичайната си форма и се разрасна. Същото се случи и с втория, когато бурята догони. Дали това беше нормално явление по ръба на вихъра? Въртопът достигна и нашия вятърен кит, който се спускаше най-бавно. Макар да беше млад, се грижеше добре за товара си. Искрите в косата ми се усилиха. Имах чувството, че нервите ми са извън контрол. Бърз поглед към ловеца ме убеди, че ни предстои сериозен случай на масова паника. Един от двамата ни магиосници реши да се прави на герой и да спре бурята. Все едно да нареди на морето да пресъхне. Трясъкът и ревът на мощните му магии изчезнаха в рева на вятъра. Настъпи миг на пълен покой, когато границата ме достигна. После се разнесе адски тътен. Ветровете във вътрешността бяха невероятни. Не мислех за друго, освен как да се сниша и да се държа здраво. Навсякъде около мен летеше снаряжение, което променяше формата си в движение. После мернах гоблин и за малко да повърна. Гоблин. Главата му се беше раздула десетократно, а тялото му сякаш бе обърнато с вътрешностите навън. Около него гъмжеше от орда паразити от онези, които живеят на гърба на кита. Някои бяха с големината на гълъб. Ловеца и псето жабоубиец изглеждаха още по-зле. Кучето се бе разраснало до размера на малък слон, забати с най-злите очи, които съм виждал. Погледна ме с гладна поход, която ме смрази до мозъка на костите ми. А ловеца се бе превърнал в демонична твар, смътно напомняща маймуна, но много по-ужасна. И двамата приличаха на чудовища от кошмарите на художник или магиосник. Едноокия бе променен най-малко. Беше се подул, но си оставаше самия себе си. Може би е твърде здраво вкоренен в реалността, толкова е стар. Доколкото аз знам, вече е някъде на около 150. Твърта, в която се беше превърнало псето жабоубиец, запълзя към мен с оголени зъби. Вятърният кит кацна. Ударът разтърси всички ни. Вихрушката виеше около нас. Странните светкавици удряха въздуха и земята. Мястото за кацане също се менеше непрестанно. Скалите се разпълзяха, дърветата изменяха формата си. Животните от тази част на равнината бяха излезли на открито и непрестанно се вихреха в разни тела, а доскорошната плячка се нахвърляше на хищника. Ужасяващото представление се осветяваше от променливата и понякога призрачна светлина. После вакуумът в сърцевината на бурята ни обгърна. Всичко застина в формата, която бе имало в последната секунда. Нищо не помръдваше. Ловеца и псето жабоубиец бяха паднали на мястото, където се стовариха след кацането. Едноокия и гоблин се гледаха, още в фазата преди връждата им да премине отвъд обичайните рамки на закачките. Другите китове лежаха наблизо, видимо незасегнати. Един скат изникна от цветовете над нас и падна на земята. Това вцепенение продължи около 3 минути. Спокоя се възвърна и здравият разум. После бурята започна да утихва. Отслабването на вихъра беше по-бавно от разрастването му, но и по-спокойно. Измъчваше ни в продължение на няколко часа. А после всичко свърши. Единственият пострадал беше скатът, който падна при полет. Но, проклет да съм, изживяването беше ужасяващо. Имахме късмет, казах на останалите, докато преглеждахме какво ни е останало. Уточних, късмет, че не бяхме избити до един. Не е късмет това, знахар, отвърна едноокия. В мига, когато тези твари видяха бурята да приближава, тръгнаха да търсят прикритие. Място, където да няма нищо, способно да ни убие. Нас или тях? Гоблин кимна. Напоследък често се съгласяваха един с друг. Но всички си спомняхме колко бяха близо до убийството. Попитах. На какво приличах аз? Не почувствах никакви промени, като изключим разтрепераните ми нерви. Все едно бях пиян, упоен и полуоткачил едновременно. На мен си ми приличаше на знахаря, отвърна едноокия, само дето беше дваж по-грозен. Изкучен, допълни гоблин.
Изнесе най-вдъхновяващата реч за славата на черния отряд, завоювана по време на кампанията срещу Дъвчеград. Разсмях се. Стига де. Не, сериозно. Остана си знахара. Може би амулетите все пак ги бива за нещо? Ловеца полека-лека събираше оръжията си. Всето жабо обиец спеше в краката му. Посочих го. Едноокия подаде знак. Не видях. Гоблин отвърна. Порасна и му изникнаха щипки. Не изглеждаха притеснени и реших, че аз няма защо да се безпокоя. В крайна сметка въшките на кита бяха най-отвратителната твар след псето. Слънцето изгряваше и вятърните китове останаха на земята. Гърбовете им придобиха песъкливия цвят на пръста, набраздена с отцветени фохра пътечки, и ние зачакахме нощта. Скатовете накацаха на съседните четири кита. При нас не дойде нито един. Човек остава с усещането, че хората ги притесняват. 24. Широкият свят. Никога не ми съобщават всички подробности. Но защо ли се оплаквам? Тайната е нашата броня. Трябва да знам, за да го запиша, но не и повече за предстоящото, отколкото е жизнено важно. В нашето братство това е желязното правило на оцеляването. Ескортът не ни съпровождаше само за да ни помогне да се измъкнем от равнината на страха. Те си имаха своя собствена мисия. Това, за което никой не ми спомена, беше, че ще атакуват щаба на шепота. Девата генерална господарката не изглеждаше предупредена. Съпровождащите ни вятърни китове бавно се спуснаха, щом наближиха края на равнината. Скатовете им се снижиха заедно с тях. Уловиха благоприятни въздушни течения и се понесоха напред. А ние се издигнахме още по-високо, в света на ледения студ и борбата за глътка въздух. Първи удариха скатовете. По двойки и тройки те пресякоха града на нивото на короните на дърветата, като забиваха светкавиците си в щаба на шепота. Гради и тълпи литнаха като прах около копитата на буен кон. Избухнаха пожари. Чудовищата от високото се включиха в битката, щом войниците и цивилните излязоха по улиците. Пуснаха своите собствени светкавици. Но истинският кошмар бяха пипалата им. Вятърните китове пируваха с хора и животни. Разбиваха на парчета къщите и укрепленията. Изтръгваха дърветата от корен. И продължаваха да стоварват върху шепота светкавиците си. Скатовете междувременно се издигнаха на 500 метра и отново литнаха надолу, пак по двойки и тройки, този път за да ударят по покорената, щом тя им отвърна. Нейният отговор, макар да нашари широка черта върху хълбука на единия вятърен кит, удареното място пламна зловещо, я разкри напълно за скатовете. Те хубаво я нашамариха, макар че тя все пак свали един. Минахме над тях, а проблясъците и пожарите осветяваха корема на превозвача ни. Ако в бъркотията някой ни е забелязал, съмнявам се да са познали къде отиваме. Гоблин и едноокия не засякоха интерес към друго, освен към оцеляването. Представлението продължи, докато изгубихме града от поглед. Гоблин каза, че са накарали шепота да побегне, прекалено заета да спасява собствения си задник, за да мисли за хората си. Радвам се, че досега не са ни причинявали такова чудо, обадих се. Може да се направи само веднъж, възпротиви се Гоблин. Следващия път ще са подготвени. Готов бях да се закълна, че и сега ще са готови, като се има предвид Ръждоград. Може би шепота има проблеми с егото си. Никакво може би. Работил съм с нея. Това е слабото място. Сварихме я неподготвена, защото вярва, че всички се боим твърде много от нея. В крайна сметка нали е най-умната сред покорените. Могъщият ни жребец се втурна нататък в нощта, задминавайки звездите с гъргорещо и бълбукащо тяло. Напяваше си, а аз започнах да чувствам прилив на оптимизъм. Призори се спуснахме в един каньон във вятърния окръг. Още една голяма пустиня, но за разлика от равнината, тази е нормална. Просто голяма пустош, където ветровете не спират да духат. Похапнахме и спахме. Когато падна нощта, продължихме пътуването си. Напуснахме пустинята южно от Мъжеград и завихме на север над гората на Облака, като избягвахме селищата. Отвъд грамадния лес обаче вятърният кит се приземи и оттук нататък ни се налагаше да се справяме сами. Щеше ми се да изминем целия път на гърба му, но тези твари и глезанка бяха склонни да рискуват само до тук. По-нататък земите бяха гъсто населени. Не можехме да се надяваме, че ще кацнем и ще прекараме дневните часове незабелязани. Така че щяхме да пътуваме по старомодния начин.
Свободната република Розоград се намираше на около 30 км. Розоград винаги е бил свободен, републиканска плутокрация звезда. Дори господарката не бе сметнала за необходимо да променя традицията. По време на северните кампании наблизо се разигра една голяма битка, но бойното поле бе избрано не от нас, а от бунта. Ние изгубихме и съответно Розоград изгуби независимостта си за няколко месеца. После победата на господарката в Чар сложи край на властта на бунта. Макар и без да е официален съюзник, Розоград стана приятел на империята. Звезда държавен строй, при който властта принадлежи на богатите. Б. П. Р. Умела кучка. Така че поехме пеша. Пътешествието ни продължи цял ден. Нито аз, нито магьосниците бяхме в добра форма. Твърде дълго се излежавахме в дупката, пък и вече остарявахме. Никак не е разумно, отбелязах, докато приближавахме бледо-червеникавите стени на Розоград и обърнатата към залеза порта. Всички сме били тук преди време. Вас двамата сигурно ви помнят добре, като се има предвид, че обрахте половината граждани. Обрахме ли? Възрази едноокия. Кога сме? И двамата участвахте, клоуни такива. Продавахте онези амулети с гаранция, когато преследвахме грапата. На времето въпросният грапата беше генерал на бунта. На север премазах Ромия, а после отрядът, с малко помощ от ловеца на души, го вкара в капан тук в Розоград. И Гоблин, и Едноокия се напечелиха на гърба на населението. Чернокожият магьосник обожаваше подобни неща. Още на времето, докато бяхме южно от морето на страданията, се забъркваше във всяка съмнителна сделка, която можеше да намери. Повечето от нечестно спечелените си пари губеше на карти. Той е най-лошият играч на карти на света. Човек би си помислил, че за 150 години ще се научи поне да ги брои. По план трябваше да се покрием в някоя мръсна странноприемница, където не задават много въпроси. На следващия ден аз и ловеца щяхме да отидем да купим каруца и впряг, и всички да потеглим обратно по пътя, откъдето бяхме дошли. После да натоварим снаряжението, което не бяхме взели с нас и да заобиколим града, докато се насочваме на север. Такъв беше планът. Но двамата магьосници не се придържаха към него. Правило номер едно за войника – придържай се към мисията. Тя е най-важна. Но според тях двамата всички правила се пишат, за да бъдат нарушавани. Когато словеца се върнахме, а псето жабообиец дремеше в каруцата, вече беше късно след обед. Спряхме пред хана. Ловеца остана отвън, а аз се качих горе. Нито следа от гоблин или едноокия. Съдържателят ми каза, че излезли скоро след като бях тръгнал, като си говорили, че ще потърсят жени. Вината беше моя, аз командвах тук и трябваше да го предвидя. Беше минало много, много, много време. Платих за още две нощи, просто за всеки случай. Предадох впряга и каруцата на конярчето, вечерях заедно с умълчания ловец и се прибрахме в стаята с няколко кварти бира. Разделихме си я с псето жабоубиец. Смяташ ли да ги потърсиш? Попита ловеца. Не. Ако не се върнат до два дни или ни издънят, ще продължим без тях. И без друго не искам да ги виждат наоколо. Тук със сигурност има хора, които си ги спомнят. Така че се напихме приятно. Псето жабоубиец явно беше способно да надпие мнозина нормални хора. Това куче обожава бирата. Всъщност даже се надигна и се поразходи, а не му се налагаше. На следващата сутрин гоблин все още го нямаше, едноокия също. Но пък се носеха какви ли не слухове. Влязохме в общата зала късно, след като сутрешната навалица бе отминала и преди да нахлуят обедните посетители. Съдържателят нямаше нужда от подканване. Момчета, чухте ли за гюрлтията в източния край с нощи? Простенах, преди да е стигнал до същността. Просто си знаех. Охо, съвсем нормално военновременно представление. Пожари. Магия. Линчуващи тълпи. Вълнение, каквото този стар град не е виждал от времето на генерал Кръвто там беше, когато господарката искаше да залови. Когато той отиде да дразни друг клиент, аз споделих словеца. Най-добре да се махаме от тук още сега. Ами гоблин едноокия. Те могат да се грижат за себе си. Ако ги линчуват, техен проблем. Нямам намерение да си пъхам носа насам натам и да ме обесят и мен. Ако се измъкнат, двамата знаят какъв е планът и ще ни догонят. Мислех си, че черният отряд не изоставя своите. Така е, отвърнах, но не мръднах от мнението си да зарежа магьосниците да се варят в собствен сос.
Нямах съмнение, че са оцелели. И преди се бяха забърквали в неприятности, хиляди пъти. Един хубав поход пеша щеше да има здравословно влияние върху чувството им за дисциплина. Обядвахме и съобщих на собственика, че словеца заминаваме, но нашите компаньони ще задържат стаята. После поведох възразяващия си спътник към каруцата, качих го на нея и когато момчето запрегна, подкарах към западната порта. Пътуването беше продължително, през криволичещи улички и над дозина извити мостове, които бяха яхнали канали, но водеше далеч от вчерашната глупост. Докато пътувахме, обясних на ловеца как сме подмамили грапата да си пъхне врата в примката. Историята му хареса. Това е запазената марка на отряда, заключих. Накарай врага да направи нещо глупаво. Бяхме най-добри, когато се стигне до битки, но се биехме само когато не ни оставаше нищо друго. Да, но са ви плащали да се сражавате? За ловеца имаше само черно и бяло. Понякога си мислех, че прекарва прекалено много време в горите. Плащаха ни за резултатите. Ако успеехме да свършим работата си без бой, още по-добре. Важното е да изучиш врага си. Намери слабото му място, след това поработи върху него. Глезанка е много добра в това отношение. Макар че подработването на покорените е по-лесно, отколкото подозираш. Те всички са уязвими чрез егото си. Ами господарката? За нея не знам. Не съм забелязал да има слабо място. Може би е малко суетна, но нямам представа как да се възползваме от това. Може би чрез стремежа и да доминира, като я накараш да надскочи себе си. Не знам. Тя е предпазлива и умна, спомни си само как примами бунта в чар. Изби три птички с един камък. Не само, че изтри бунта от лицето на земята, но разкри онези покорени, на които не може да им се има доверие и разби опита на властелина да ги използва, за да се измъкне. Ами той. За сега той не създава проблеми. Но ако става въпрос, вероятно е по-уязвим от господарката. Май не разсъждава, досущ, като разярен бике. Толкова дяволски силен е, че само от това се възползва. Е, понякога е лукав, като в Хвойноград, но като цяло просто удре наляво и надясно. Ловеца кимна замислено. Май в думите ти има истина. 25. Могилните земи. Гаргата бе преценил погрешно. Беше забравил, че от съдбата му се интересуват и други освен чудака. Когато не се яви на няколкото си различни работни места, хората дойдоха да го търсят. Блъскаха по вратите, чукаха по прозорците и не получиха отговор. Един опита входната врата и откри, че е заключена. Сега вече хората се загрижиха искрено. Някои обсъждаха дали да не пуснат доклад нагоре по командната верига, други искаха да действат незабавно. Последните бяха мнозинство, така че разбиха вратата и плъзнаха вътре. Намериха къща, почистена в маниячено и спартански обзаведена. Първият, който се качи горе, се развика. Тук е. Май е получил удар. Тълпата се скупчи в малката стая на горния етаж. Гаргата седеше на масата, на която бяха поставени опакован в намаслена кожа пакет и една разтворена книга. Книга ли? Възкликна някой. Той е бил по-странен, отколкото сме предполагали. Друг докосна гърлото на гаргата, напипа слабия му пулс и забеляза, че мъжът си поема леко дъх на периоди доста по-големи, отколкото при спящ човек. Май все пак е получил удар. Докато е седял и е чел, нещо го е поразило. Имах един чичо, с когото стана така, обади се друг. Още бях дете. Разказваше ни приказка и просто пребледня и падна. Но е още жив. Най-добре да предприемем нещо. Може би ще се оправи. Последва голяма суетня долу, а хората се препъваха едни в други. Чудака беше дежурен, когато групата нахлу в щаба. Новината го потресе. Обеща на гаргата. Но нямаше как да избяга от пост. Личният интерес на сладкиша към стареца бързо предаде новината нагоре по йерархията. Полковникът излезе от кабинета си и забеляза, че чудака изглежда странно. Чул си значи. Ела с мен, да погледнем. Вие там? Намерете бръснара и конския доктор. Човек сериозно се замисля за стойността на живота, когато армията поддържа ветеринар, но не и лекар. Денят бе започнал с знамение, съвсем ясно небе. Това се случваше рядко. Но вече се заоблачаваше и дъждовните капки започнаха тук-там да шарят тротуарите. Чудака вървеше по петите на сладкиша, следван от още дозина стражи, и почти не забелязваше забележките на полковника за нужните подобрения.
Къщата на гаргата беше обкръжена от тълпа. Лошите новини се разнасят бързо, отбеляза чудака. Сър. Така ли? Я разчисти пътя, младежо. Влизаме. И сладкиша поспря на входа. Винаги ли е толкова спретнато? О, да, сър. Беше вманиачен по реда и правенето на нещата както трябва. Много странно. Защото малко си поразпъваше правилата с тези нощни разходки. Чудака прехапа устна и се запита дали трябва да предаде на полковника съобщението на гаргата. Реши, че още не му е времето. На горния етаж ли? Полковникът се обърна към един от мъжете, открили гаргата. Да, сър. Чудака вече се качваше по стълбите. Забеляза пакета на стареца и, без да мисли много-много, се помъчи да го напъха под куртката си. Синко. Младежът се обърна. Сладкиша стоеше на прага и се мръщеше. Какво правиш? Полковникът беше най-внушителната личност, която чудака можеше да си представи, по-внушителен дори от баща му, суров и точен човек. Не знаеше какво да отговори. Стоеше там, разтреперен. Сладкиша протегна ръка. Чудака му връчи пакета. Какво правеше, синко? Сър. Един ден. Полковника огледа гаргата, без да го докосва. Хайде де, кажи го. Той ме помоли да доставя едно писмо от негово име, ако му се случи нещо. Сякаш мислеше, че времето му изтича. Каза, че става дума за пакет в намаслена кожа. Заради дъжда и тъй нататък, сър. Ясно. Сладкиша пъхна пръсти под брадичката на гаргата и вдигна главата му. Захвърли пакета на масата и повдигна един от клепачите на жертвата. Зеницата беше свита като топлийка. Хе-ме-ме. Попипа и челото на болника. Хе-ме. И натисна няколко нервни възела с пръст и после се умрук. Гаргата не реагира. Интересно. Не прилича на удар? Че какво друго ще да е, сър? Полковник Сладкиша се изправи. Може би ти знаеш по-добре от мен. Сър. Каза, че гаргата очаквал нещо. Не точно. Страхуваше се да не му се случи нещо. Говореше, че остарява и времето му изтича. Може би е бил болен, пък никому не е споменал. Може би. Хе-ме. А, горски. Конският доктор беше пристигнал. Той извърши същия оглед като Сладкиша, изправи се и свира мене. Не ми е по силите, полковник? Най-добре да го преместим там, където ще можем да го наблюдаваме. Ти се заеми с това, синко. Нареди на чудака. Ако не се съвземе скоро, ще трябва да го храним на сила. Сладкиша порови из стаята и провери заглавията на няколко книги. Той е бил учен човек, чудак. Така и си мислех. Истински човек на контраста. Често съм се чудил кой ли е бил в действителност. Чудака вече се притесняваше за гаргата. Сър, мисля, че на времето е бил важна личност в някой от градовете на скъпоценните камъни, но късметът му се обърнал и той влязъл в армията. Ще поговорим за това, след като го преместим. Хайде! Младежът го последва. Полковникът изглеждаше много замислен. Може би трябваше да му предаде съобщението на гаргата. 26. На път. През следващите три дни словеца се върнахме до мястото на приземяването, натоварихме каруцата и после поехме на север по пътя към Клина. Започвах да се чудя дали пък не съм сбъркал. Все още нямаше следа от Едноокия или Гоблин. Но не е имало нужда да се притеснявам. Те ни догониха близо до твърдината Мей, крепост в Клина, която отрядът на времето завзе в името на господарката. Бяхме навлезли навътре в гората и се готвехме за вечеря, когато откъм пътя чухме караница. Глас, който със сигурност принадлежеше на Гоблин, изкрещя. Твърдя, че е твоя вината, червеева уста имитация на стръв за риба. Бих ти превърнал мозъка на пихтия, задето ме вкара в бъркотията, само че ти и мозък нямаш. Моя била вината, да бе. Богове, ти дори сам себе си лъжиш. Трябвало да го уговарям да участва в нещо, което е негова собствена идея. Виж сега, смръдлив дъх. Твърдината ме е тъкмо за Донзи хълм. Там ще ни помнят по-добре, отколкото в Розоград. Така че ще те питам само веднъж. Как според теб ще минем, без да ни прережат гърлата? След първоначалния прилив на облегчение, спрях, както се бях засилил към пътя. Казах на ловеца. Те яздят. Откъде, мислиш, са взели конете? И се опитах да открия веселата страна на ужасното предположение. Може би са участвали в игра и са се измъкнали с измама.
Ако едноокия е допуснал гоблин да направи това, чернокожия дребосък губиваше да мами, колкото губива и на хазартните игри, с други думи, никак. Понякога си мисля, че страда от скрит стремеж да си слага врата под брадвата. Ти и проклетите ти амулети. Изпи сука гоблин. Страхотно е, че господарката не може да го намери, ама и ние не можем. Мой амулет или? Мой значи? Че кой, по дяволите, му ги даде още от самото начало? Да, ама кой измисли заклинанието, което е в тях сега? А кой го направи? Това ми кажи, жабешка мутро. Това ми кажи. Прокраднах се към последните дървета. Двамата вече ни бяха подминали. Ловеца застана до мен. Дори псето жабоубиец се приближи да погледне. Стой на място, бунтовници! Извиках. Първият, който мръдне, е мъртвец. Глупаво, знахар. Наистина глупаво. Отговорът им беше незабавен и гнусен. За малко да ми видят сметката. Те изчезнаха в бляскави облаци, а насекомите около мен и ловеца направо избухнаха. Бяха повече видове, отколкото съм си представил, че има, и всяко едно се интересуваше само да ме хапне за вечеря. Псето жабоубиец се зъбеше и ръмжеше. Я спрете веднага, клоуни такива. Изкрещях. Аз съм, знахаря. Кой знахар? Обърна се едноокия към гоблин. Да познаваш някой с такава професия. Аха, но не смятам, че трябва да спираме, отвърна гоблин, след като подаде глава от сиянието, за да провери аз ли съм наистина. Той си го заслужава. Вярно си е, съгласи се едноокия. Но ловеца е невинен, а не мога да се прицеля толкова фино, че да засегна само знахара. Насекомите се върнаха към обичайните си насекомски занятия. Да се ядат едно друго, предполагам. Сдържах гнева си и приветствах магиосниците, които на свой ред си бяха надянали невинни и разкаяни изражения. Какво ще кажете в своя защита, момчета? Хубави коне. Смятате ли, че хората, на които са, ще дойдат да си ги търсят? Чакай, чакай. Изпи сука гоблин. Не ни обвинявай в... Добре ви познавам, приятели. Я слизайте от седлата и елате да хапнем. Утре ще решим какво да правим с четирикракия ви превоз. Обърнах гръб и на двамата. Ловеца вече се бе върнал при вечерята. Раздаде порциите. Заех се с моята, макар че още кипях от гняв. Глупав ход, да крадат коне. При цялата шумотевица, която и без друго се беше вдигнала. Господарката имаше шпиони навсякъде. Може да не сме кой знае какви врагове, но на времето бяхме нейна собственост. Все някой щеше да се сети, че черният отряд се е върнал на север. Заспах, след като дълго се изкушавах да обърна назад. Най-слабо вероятната посока, в която ловците на глави биха ни потърсили, щеше да е пътят към равнината на страха. Но не можех да не изпълня заповедта, твърде много зависеше от нас. Макар че първоначалният ми оптимизъм вече бе сериозно подкупан. Проклети безотговорни клоуни! Много, много отдавна капитана, който загина в Хвойноград, сигурно се е чувствал по същия начин. Всички ние му причинявахме тревоги. Бях се стегнал в очакване на златен сън. Спах неспокойно и не сънувах нищо. На следващата сутрин натоварих гоблин едноокия в каруцата под всичките буклуци, които бяхме счели за необходими за експедицията, изоставихме конете и прекарахме впряга край твърдината Мей. Псето жабоубиец припкаше пред нас. Ловеца крачеше отзад, а аз карах. Под товара магиосниците мрънкаха и се дърляха. Гарнизонът в твърдината само ни попита на къде сме се запътили с такова отекчено изражение, че вече знаех, не ги интересуваше. Населението в земите пред нас беше значително по-опитомено, отколкото при последното ми преминаване. Гарнизонът не би могъл и да си представи, че в тези краища ще плъпнат неприятности. Облегчен, завих по пътя, който водеше към Брестоград и Веслоград. И към Великата гора отвъд. 27. Веслоград. Това време няма ли да се оправи? Оплака се едноокия. От седмица се влачехме на север през Кълта и по цял ден ни тормозеха порой. Пътищата бяха ужасни и обещаваха да се влошат още. Като изпробвах завехналите си познания по езика на защитника, от фермерите по пътя научих, че климатът е такъв от години. Доставките на храна в града ставали все по-трудни, което е по-лошото, посевите били заплашени от болести. Във Веслоград вече бе имало епидемия от огнетанц, разнасяна от заразена ръж. Навъдили се и множество насекоми, особено комари.
Зимите били по-меки от времето, когато ни разквартироваха тук, но валяло непрестанно сняг или дъжд. От промените насекомите не намалели особено, но намалял дивечът, неспособен да пасе в дълбокия сняг. Това били просто цикли. Нищо повече от цикли, уверяваха ме старците. Лошите зими настъпвали след преминаването на великата комета. Но дори и събеседниците ми смятаха, че този цикъл е особено неблагоприятен. А времето днес било наистина най-впечатляващото за всички времена. Става, каза Гоблин и нямаше предвид играта на карти. Крепостта, която отрядът отне от бунтовниците преди много години, сияеше пред нас. Пътят криволичеше под назъбените стени. Притеснявах се както винаги, когато доближавахме имперски бастион. Но тревогата ми беше напразна. Господарката се чувстваше толкова свойски в защитника, че голямата крепост стоеше изоставена. Всъщност, отблизо изглеждаше и съсипана. Съседите я крадяха къс по къс, привично заселените по цял свят. С тяхна пот и кръв е била построена и в техните ръце се връщаше в крайна сметка, пък макар и да бяха чакали с поколения. Утре сме във Веслоград, казах, когато оставихме каруцата в една странноприемница на няколко километра от дяла. И този път да няма издънки, ясно? Едноокия имаше благоразумието да изглежда засрамен. Но Гоблин вече беше готов да спори. Просто се дръж прилично. Наредих. Иначе ще накарам ловеца да те пребие и да те върже. Няма да си играем игрички. Животът е една игра, знахар. Обади се Едноокия. Вземаш го твърде насериозно. Но поне се държа прилично, и тази нощ, и на следващия ден, когато влязохме във Веслоград. Открих подходящо място далеч от кварталите, където се подвизавахме на времето. Тук се навъртаха дребни търговци и пътници и сред тях не привличахме особено вниманието. Е, словеца все пак хвърляхме по едно око на Гоблин и Едноокия, макар че двамата изглежда не възнамеряваха да се правят на глупаци отново. На следващия ден тръгнах да търся ковача на име Пясъка. Ловеца ме съпроводи. Магьосниците останаха в заведението, задържани от най-страховитите заплахи, за които можах да се сетя. Лесно намерихме ковачницата на Пясъка. Той беше старо куче в занаята и известен сред клиентите си. Последвахме насоките им и те ме поведоха през познати улици. Тук отрядът бе преживял доста приключения. Обсъдих ги с ловеца, докато крачехме. Отбелязах. От тогава насам здравата са поработили по възстановяването. Направо бяхме изравнили града с земята. Псето жабо-убиец беше на пост, както винаги напоследък. Внезапно спря, огледа се подозрително и пристъпи колебливо напред, след което се просна по корем. Имаме проблеми. Обади се ловеца. Какви, по-точно? Лично аз не забелязвах нищо. Не знам, той не може да говори. Просто изпълнява стойката, внимава и за неприятности. Добре. За внимание не се искат пари. Влязохме в работилница, където се продаваха и поправяха сбруи и узди. Ловеца се заприказва, че му трябвало седло за лов на големи животни. Стоях на прага и зяпах към улицата. Не видях нищо необичайно. Нормалният поток от хора, тръгнали по своята си работа. Но след известно време забелязах, че ковачницата не върти търговия. Оттам не се разнасяха и ударите на чукове, а се предполагаше, че Пясъка надзирава цял взвод калфи и чирачета. Хей, съдържателю, какво е станало с онзи ковач там? Последния път като минавахме от тук, той ни свърши малко работа. Сега май няма никого. Сивите униформи, ей това му се случи. Срачът изглежда се чувстваше неудобно. Сивите са имперските войници. На север те са облечени сиво. Не си е взел урок на времето. Пак се е забъркал с бунта? Много зле. Беше добър ковач. Интересно, какво кара простите хорица да нагазват в политиката? Такива като нас си имат предостатъчно неприятности, докато се мъчат да си печелят хляба. Чухте, чухте. И срачат поклати глава. Виж какво ще ти кажа. Ако имаш работа за ковач, потърси си майстор на друго място. Сиводрешковците още се навъртат наоколо и прибират всеки, който намине насам. Горе-долу по това време войниците се разходиха пред ковачницата и пресякоха до сергията от среща. Много тромаво, отбелязах. И грубо. Срачът ме погледна накриво. Ловеца ловко се прикри, като го върна на темата за работата. Не беше толкова глупав, колкото изглеждаше, така реших. Може би просто не обичаше да общува с хората.
По-късно, след като ловеца изрази желание да обмисли сделката, предложена му от сърача, се разделихме с него и спътникът ми попита. А сега какво? Можем да доведем гоблини еднокия след здрачи да използваме приспиващото им заклинание. Ще влезем вътре и ще видим какво ще намерим. Но не ми се струва вероятно войниците да са оставили нещо интересно. Можем да проучим какво е станало с пясъка и да се опитаме да се свържем с него. Или пък да идем направо в могилните земи. Звучи ми най-безопасно. Да, но, от друга страна, няма да знаем на къде сме тръгнали. Това, че са заловили пясъка, може да означава всичко. По-добре да го обсъдим с останалите. Да преценим с какво разполагаме. Ловеца изсумтя. И колко време ще мине, преди сърачът да прояви подозрение? Колкото повече си мисли за това, толкова по-ясно ще осъзнае, че сме се интересували от самия пясък. Може би. Нямам намерение да си блъскам главата и с този проблем. Веслоград е селище с доста сериозни размери. Пренаселене, изпълнене с разнообразни съблазни. Разбирах как гоблини еднокия са се оставили да кривнат от правия път в Розоград. Последният голям град, който отрядът си позволи да посети, беше Кюнцеград, и то преди 6 години. От тогава все ни следваха неприятности и минавахме през най-малките поселища, за които човек може да се сети. Борех се с неустойми изкушения. Знаех сума интересни местенца в Веслоград. Ловеца ме задържа в правия път. До сега не съм срещал друг, който по-малко да се интересува от капаните, които съблазняват човека. Гоблин смяташе, че трябва да приспим войниците и да ги разпитаме. Еднокия искаше да се махнем от града. Солидарността им бе изчезнала като сняг на слънце. Логично е, казах им, че след здрач ще усилят стражата. Но ако сега ви заведем там, все някой ще ви разпознае. Тогава намери стареца, дето достави първото писмо. Предложи гоблин. Добра идея, само че има едно но. Помисли по въпроса. Дори ако е бил голям късметлия, все още би трябвало да се намира далеч от тук. За разлика от нас, не са му осигурили безплатен превоз. Така че... Е, махаме се. Веслоград ми играе по нервите. Примамките бяха твърде много, а също и шансовете да ни разпознаят. Пък и градът беше прекалено многолюден. В равнината бях свикнал с изолацията. Гоблин искаше да спори. Беше чул, че на север пътищата са ужасни. Знам, противопоставих му се. Но знам също така, че армията строи нов към могилните земи. И са го прокарали достатъчно на север, та търговците да го използват. Повече не спорихме. И на тях им се искаше да се махнат от тук. Само ловеца като че ли се колебаеше. Той, който пръв предложи варианта да напуснем. 28. Могилните земи. Климатът в Веслоград не беше хубав. Но на север стана отвратителен, при все че имперските инженери бяха направили възможно най-доброто, за да прокарат използваем път през гората. По-голямата част от него представляваше кордюрой звезда, с щателно отделани, рендосани и напаснати плътно една до друга тълпи. На местата, където снегът ставаше прекалено дълбок зиме, имаше дори рамки, върху които да се опъват платнени покривала. Звезда пътна настилка от дървени гради. Б. П. Р. Невероятен мащаб, отбеляза еднокия. Според идеята след триумфа на господарката в Хвойноград властелина вече не би трябвало да причинява проблеми. А май се полагаха прекалено големи усилия, за да се поддържа пътят отворен. Новото платно криволичеше на много километри от старото, понеже великата река Трагик бе променила руслото си и продължаваше да приижда. Пътуването от Веслоград до могилните земи се беше удължило с близо 30 км, а и последните стотина от пътя не бяха довършени изцяло. Така че изминахме и няколко трудни участъка. Срещнахме обичайния набор търговци, които отиваха на юг. Всички те клатеха глави и ни убеждаваха, че си губим времето. Каквато печалба бе имало, вече я нямаше. Племената бяха избили до крак животните с по-ценни кожи. От напускането на Веслоград насам ловеца изглеждаше извънредно мрачен. Не можех да разбера защо. Може би е просто суеверие, могилните земи си оставаха огромен кошмар за низшите класи в защитника. Властелинът е чудовищният Торбалан, с когото плашат малките деца. Макар че го няма от 400 години, следата му е отпечатана дълбоко в съзнанието на местните. Отне ни седмица да покрием последните 100 км и постепенно започвах да се притеснявам за отминаващото време.
Май нямаше да се справим с задачата и да се приберем у дома преди да дойде зимата. Едва напуснахме гората и навлязохме в поляните към могилните земи, когато спрях. Променени са. Двамата магьосници крачеха зад мен. Оф! Изпи сука гоблин. Което си е вярно, вярно си е. Местността изглеждаше почти изоставена. Представляваше блато, като само най-високите части на могилните земи все още стърчаха над водата. Когато за последен път бяхме тук, цяла орда имперски войници разчистваха, ремонтираха и изучаваха капището с неспирно дрънчене и бърборене. Сега не се чуваше и звук. Това ме притесни повече, отколкото превърнатите в руини могили. Бавният, равномерен ръмеж продължаваше да се сипе от тъмно-сивото небе. Беше студено и тихо. Тук кордюроят беше завършен. Понесохме се напред с по-бързо темпо, но не видяхме и една жива душа. Преди да навлезем в града, сградите в по-голямата си част бяха олющени и плесенясали. Нечий глас се обади. Спрете и кажете какво ви води насам. Спрях и попитах. А с кого имам честта? Псето жабоубиец, по-ентусиазирано от обикновено, се насочи към една полуразрушена сграда и я подуши. На дъждеца излезе мрачен войник от вечната стража. Ето ме. О, стреснахте ме. Казвам се свещаря. От свещаря, ковача, ковача, шивача и синове. Търговска къща. Тъй ли? А къде са другите? Ковача и шивача са тука вътре. Това пък е ловеца. Работи за нас. Ние сме от Розоград. Чухме, че пътят на север отново е отворен. Е, сега вече знаете, че не е. Стражникът се изкиска. Стана ми ясно, че е в добро настроение заради времето. В могилните земи денят минаваше за приветлив. Каква е процедурата? Попитах. Къде трябва да отседнем? Единственото заведение е синието или. Там ще се зарадват на някой и друг клиент. Настанете се удобно, а най-късно утре се явете в щаба. Ясно. Къде е този сино или? Той ми обясни и аз плясна юздите. Каруцата потегли. Заявих. Май доста през пръсти се отнесе. Че къде според теб ще избягаме? Противопостави се едноокия. Нали знаят, че сме тук? Това е единственият път назад. Ако не играем по техните правила, ще сложат тапата на бутилката. Да, мястото определено вдъхваше такова усещане. Вдъхваше и усещане, което вървеше ръка за ръка с лошото време, тъга и депресия. Усмивките бяха редки, пък и повечето от тях – служебни. Съдържателят на синия Уили не ни попита за имената, само поиска заплащането в аванс. Другите търговци не ни обърнаха внимание, макар че по традиция търговията с кожи е монопол на Веслоград. На следващия ден неколци на местни наминаха да огледат какво носим. Бях натоварил онова, което според слуховете щеше да се продава добре, но кандидатите бяха малцина. Само пиячката привлече погледи. Поинтересувах се как да се свържа с племената. Ами, чакаш. Те идват, когато им скимне. След като приключих и с това, отидох в щаба на стражата. Изглеждаше както го помнех, макар че казарменият плац ми се стори пообрасъл. Първият, с когото се сблъсках, беше един от старите ми познайници и по една случайност, именно човекът, с когото трябваше да върша работа. Викат ме свещаря, представих се. От свещаря, ковача, ковача, шивача и синове, търговци от Розоград. Казаха ми да докладвам тук. Той ме огледа с странно изражение, сякаш нещо от миналото го боцкаше в гърба. Май ме помнеше смътно. Не исках да умува по въпроса, като нищо щеше да му хрумне и верният отговор. Тъй, че бодро заявих. Доста промени са настъпили, откакто бях тук с армията. Да, всичко отива по дяволите, изръмжа той. По дяволите. Все по-зле с всеки изминал ден. Да не мислиш, че някой се интересува? Тъй и ще си изгнием на това място. Колко сте в групата? Четирима. Води ми едно куче. Лош ход, той се намръщи. Нямаше чувство за хумор. И кои сте? Свещаря. Един е ковач. Шивача. Ловеца, той работи за нас. И псето жабоубиец. Трябва да го наричаме с пълното му име, иначе се разстройва. Голям смешник си, а? Хей, не се обиждай. Но тук определено се нуждаете от малко слънчева светлинка. Тъй си е. Можеш ли да четеш? Кимнах. Правилата са окачени и там. Имаш два избора, да им се подчиняваш, или да умреш. Чудак. От задната стая излезе един войник. Да, сержант,
Нов търговец. Иди го провери. В синия Уили ли сте отседнали, свещар? Да. Списъкът с правилата не беше променен. Дори листът си бе същия, избелял до толкова, че буквите едва се четяха. Като цяло в него се казваше да не се мотаеш из могилните земи. Ако опиташ и не умреш там, стражата ще те убие. Сър. Обади се войникът. Кога ще сте готов? Вече съм. Заедно се върнахме в синия Уили. Войникът огледа внимателно оборудването ни. Единственото, което го заинтригува, бяха лъкът ми и самият факт, че сме добре въоръжени. Защо сте взели толкова оръжия? Носеха се слухове за проблеми с племената. Сигурно са преувеличени. Просто крадат. Гоблин и едноокие не привлякоха специално внимание, което ми хареса. Прочетете правилата и се придържайте към тях. Знам ги от едно време, отвърнах. Бях разквартируван тук, докато служех в армията. Той ме огледа с леко присвити очи, кимна и си тръгна. Всички въздъхнахме облегчено. Гоблин свали прикриващото заклинание от снаряжението, което бяха донесли двамата с едноокия, и празният ъгъл зад ловеца се напълни с дреболии. Той може да се върне отново, възразих. Не е желателно да поддържаме заклинания по-дълго от необходимото, отвърна едноокия. Наоколо като нищо ще има човек, който да ги усети. Вярно. Открехнах капаците на единия прозорец. Пантите изскърцаха. Предположих, май се нуждае от смазка. Огледах града. Намирахме се на третия етаж на най-високата сграда извън казармите на стражата. Виждах дори къщата на Боманц. Момчета, я погледнете. Погледнаха. Направо е в страхотна форма, а? Когато за последен път я видях, беше кандидат за срутване. Суеверните страхове я задържаха неизползваема. Спомних си, че няколко пъти я наобиколих на времето. Да ти се разхожда, ловец? Както кажеш. Зачудих се, дали си има врагове тук. Предпочитам да дойдеш с мен, заявих. Той си припаса меча. Излязохме от странноприемницата, спуснахме се на улицата, ако тази кална шир можеше да се нарече така. Кордюроят обикаляше само казармите, разклонението му не стигаше по-далеч от синия Уили. Отвъд се простираха единствено тротуари. Престорихме се, че разглеждаме забележителностите. Разказвах на ловеца истории за последното си посещение, повечето дори бяха близо до истината. Опитвах се да играя ролята на словоохотлив и добродушен чужденец, макар, нищо чудно, просто си губех времето, защото не видях никой да се интересува от това, което мога да кажа. Къщата на Боманц беше прекрасно ремонтирана, но не ми изглеждаше обитаема. Или охранявана. Или превърната на паметник. Странно. По време на вечерята попитах домакина ни, който вече ме беше определил като носталгично настроен глупак и охотно сподели. Един тип се премести в нея преди около 5 години. Сакат. Вършеше черната работа на стражата. Ремонтира къщата в свободното си време. А какво стана с него? Преди доста време, ще да са вече 4 месеца, получи удар или нещо такова. Когато го намериха, беше още жив, но е като зеленчук. Пренесоха го в казармата. Доколкото знам, още е там. Хранят го като бебе. Това хлапе, дето беше тук на инспекция, не го трябва да питате. С гаргата бяха приятели. Гаргата, а? Благодаря. Донеси още една кана. Хайде, знахар. Обади се тихичко едноокия. Остави бирата. Този си я вари сам, ужасно е. Прав беше. Но трябваше да се настроя подходящо за малко сериозни размишления. Налагаше се да проникнем в тази къща, а това означаваше нощен набег с помощта на магически умения. Означаваше също, че ще поемем най-големия си риск, откакто двамата магиосници се позабавляваха в Розоград. Еднокия попита гоблин. Смяташ ли, че сме изправени пред вселяване? Жаболикият дребосък засмука устната си. Трябва да проверя. Защо? Какво има? Попитах. Ще трябва да видим човека, за да сме сигурни, знахар, но онова, което се е случило с този гаргата, не звучи като да е получил удар. Гоблин кимна. Звучи по-скоро сякаш някой е излязъл от тялото си и са го заловили. Може би е възможно да си уредим среща с него. А къщата? Първо трябва да се уверим, че не става въпрос за нещо като голямо вселяване. Като призрака на Боманц, например. От такъв вид приказки ми се разиграват нервите. Не вярвам в призраци, или поне не искам да вярвам.
Ако е бил хванат или издърпан, ще трябва да се запитаме защо и как. Фактът, че там е живял Боманц, също трябва да се вземе предвид. Нещо, останало от неговото време, може да е докопало гаргата. Може да спипа и нас, ако не внимаваме. Усложнения. Изръмжах. Всеки път все възникват усложнения. Гоблин се подхили. А ти внимавай. Заплаших го. Че като нищо ще те продам на първия срещнат с добро предложение. Около час по-късно се развихри силна буря. Виеше и блъскаше по странно приемницата, а покривът протече под пороя. Когато докладвах за това, съдържателят избухна, макар че не беше ядосан лично на мен. Очевидно при настоящите условия ремонтите не бяха лесна работа, но все пак трябваше да се извършат, най-малкото за да не се разпадне сградата напълно. През зимата е най-лошо, заради проклетите дърва за горене. Оплака се той. Не мога да го съхранявам навън. Или потъват под снега, или така се напояват с вода, че няма как да се изсушат. След месец тази стая ще е претъпкана от пода до тавана. Е, най-малкото ще намалее площта за отопление. Някъде след полунощ, след като стражата смени постовете и новодошлите имаха достатъчно време да се отекчат и да им се доспи, ние се изнизахме навън. Гоблин се постара да се увери, че всички в странноприемницата вече спинкат сладко. Псето жаболбиец заприпка пред нас, търсейки свидетели. Намери само един жаболикотон и приятел, че се погрижи и за него. В нощ, като тази хората си стояха в къщи. И на мен ми се ще да бях в леглото. Уверете се, че никой няма да види светлината. Наредих, след като се вмъкнахме в къщата. Предполагам, че е разумно да започнем от горния етаж. Аз пък предполагам, възпротиви се едноокия, че е по-добре да потърсим капани и призраци на първия. Погледнах към пода. Изобщо не се бях замислил за това, преди да нахлуем. 29. Могилните земи преди това, полковникът привика чудака. Той трепереше, застанал мирно пред бюрото на сладкиша. Имам някои въпроси, които се нуждаят от отговор, хлапе, каза му началникът. Започни с това, което знаеш за гаргата. Чудака преглътна. Добре, сър. Иза разказва. Каза много повече, когато сладкиша настоя да преповтори всяка думичка, която са си разменили. И накрая му изпя всичко, което знаеше, с изключение на онази част за съобщението и пакета. Интересно, обади се полковникът. Много интересно. Това ли е? Чудака се размърда притеснено. За какво е всичко това, сър? Нека кажем, че сметнахме пакета за много интересен. Сър. Очевидно представлява дълго писмо, макар че никой не може да го разчете. Написано е на език, който тук не се говори. Вероятно е език от градовете на скъпоценните камъни. Това, което искам да знам, е кой е трябвало да го получи. Дали е единствено по рода си, или е част от продължителна кореспонденция? Нашият приятел е загазил, хлапе. Ако се възстанови, ще е затънал до гуша. Много дълбоко. Истинските самотници не пишат писма никому. Амчи, сър, както казах, опитваше се да открие децата си. Може би идва от опал. Знам. В това отношение имаме косвени доказателства. Може би ще успее да ме удовлетвори с отговори, когато се свести. Но, от друга страна, тъй като това са могилните земи, всичко по-странно става подозрително. Въпрос че, синко. И ще трябва да ми отговориш задоволително, че и ти си затънал до гуша. Защо се опита да скриеш пакета? Ето го проблема, момента, от който нямаше накъде да бяга. Чудака се беше молил той да не настъпи. Сега, когато се изправи пред него, младежът осъзна, че верността му към гаргата не беше адекватна на изпитанието. Той ме помоли, ако с него се случи нещо, да се погрижа да доставя писмото във Веслоград. Писмо, увито в намаслена кожа. Значи е очаквал неприятности, а? Не знам. Не знам и какво пише в него или защо искаше да го изпратя. Просто ми даде едно име. А после каза да ви предам и друго, но само след като изпълня първата му поръка. Така ли? Не помня точните му думи. Трябваше да ви съобщя, че великата могила вече не спи. Сладкиша се изстреля от стола като на пружина. Така ли ти каза? А той откъде е разбрал? Няма значение. Името? Кажи го веднага. Кой трябваше да получи пакета? Един ковач във Веслоград, казва се Пясъка. Това е всичко, което знам, сър. Кълна се. Добре. Сладкиша изглежда се бе разсеял.
Връщай се към задълженията си, хлапе. Кажи на майор Скалния, че искам да го видя. Да, сър. На следващата сутрин чудака проследи как майор Скалния и едно отделение потеглят на път с заповед да арестуват ковача на име Пясъка. Чувстваше се ужасно виновен. При все това, кого ли точно беше предал? Навярно щеше да излезе, че е предал самия себе си, ако странният старец се окажеше шпионин. Изкупи вината си, като се грижеше за гаргата с религиозна целеустременост, държеше го чист и нахранен. 30. Могилните земи нощем, на гоблин еднокия им отне само няколко минути да огледат къщата. Няма капани. Обяви чернокожият магиосник. И призраци няма. Само някои по-стари резонанси на магия са полузамазани от по-скорошни на горния етаж. Извадих парчето хартия, на което бях нанесъл бележките си от писмата на Боманц. Качихме се на горния етаж. Все едно какво твърдяха за капаните, гоблин и еднокия ме оставиха да мина пръв. Големи приятели, няма що. Преди да позволя да внесат лампа, проверих дали има капаци на прозореца. После заявих. Вие си вършете работата, аз ще позяпам наоколо. Ловеца и псето жабо-убиец останаха на прага. Стаята не беше особено голяма. Позагледах се в заглавията на книгите, преди да се заема с сериозния обиск. Този човек бе имал хаотични вкусове. Или пък беше събирал най-евтиното налично. Не намерих ръкописи, а не ми изглеждаше помещението да е било претърсвано преди мен. Еднок, дали ще разпознаеш, ако са преравяли къщата? Вероятно не. Защо? Ръкописите липсват. Потърси ли там, където е скрил нещата? Както пишеше? Навсякъде, само едно скривалище ми остана. Въгъла стоеше копие. И, съвсем естествено, когато го завъртях, връхчето му се откачи и разкри кухата дръжка. В нея намерих картата, спомената в разказа. Разгърнахме я на масата. По гърба ми полазиха тръпки. Историята беше истинска и тази карта го потвърждаваше съвсем ясно. При все ограничените ми познания по телекора и дори още по-слабите за магическата символика, чувствах картографираната там мощ. Поне за мен парчето коприна излъчваше смес от притеснение, безпокойство и болка. Разтреперих се. Гоблин и еднокия или не го усетиха, или бяха твърде заинтригувани от изобразеното. Сбраха глави и огледаха пътя, който Боманц бе използвал, за да стигне до господарката. 37 години труд, подметнах им аз. Какво? Отнело му е 37 години да събере тази информация. Забелязах нещо необичайно. А това какво е? Стори ми се, че на конкретния символ не му е там мястото, поне доколкото си спомнях от писмата. Аха, нашият кореспондент е добавил собствени бележки. Еднокия ме погледна странно, обърна се към картата и след това пак вдигна глава към мен. Накрая се наведе да провери и начертания път. Това ще да е, няма друг отговор. Какво? Знам какво се е случило. Ловеца се размърда с неудобство. Е, опитал се е да иде там по единствения възможен начин. И не е успял да се измъкне. Неизвестният кореспондент ми беше писал с твърдението, че имал нещо завършене и рисковете били високи. Дали еднокия беше прав? Голям смелчага. Но ръкописите липсваха, освен ако не бяха скрити по-добре, отколкото предполагах. Трябваше да оставя гоблин еднокия да ги потърсят. Накарах ги да навият картата и да я приберат в дръжката на копието, след което заявих. Очаквам предложения. За какво? Изписука гоблин. За това как да измъкнем този тип от лапите на вечната стража и как да върнем душата му обратно в тялото, за да можем да го разпитаме. Предложение от този род. Магиосниците не ми се сториха особено ентусиазирани. Еднокия отбеляза. Все някой трябва да иде да провери какво се е объркало там, да го освободи и да изведе духа му навън. Ясно. Даже прекалено ясно ми беше. Трябваше да се здобием с живото тяло, преди да правим подобни опити. Огледайте хубавичко тук. Вижте какво скрито можете да намерите. Отне им половин час. Направо се бях смазал от напрежение и не спирах да повтарям. Губим много време. Губим много време. Добре, че те двамата не ми обръщаха внимание. Претърсването ни донесе само парче хартия, много старо, на което имаше шифровачен код. Беше сгънато и пъхнато в една от книгите, но не и точно скрито. Прибрах го за последващо проучване.
Можеше да го използвам за документите у дома, в дупката. Измъкнахме се навън. Върнахме се в синия Уили, без никой да ни забележи. До един въздъхнахме облегчено, когато стигнахме стаята си. А сега какво? Попита Гоблин. Ще преспим с този проблем под възглавниците. Утре е подходящ момент да започнем да се притесняваме. Грешах, разбира се. Вече се притеснявах. С всяка следваща стъпка положението ставаше все по-сложно. 31. Нощ в могилните земи, бурята и светкавиците продължиха да се вихрят. Гърмежите и проблясъците преминаваха през стените, сякаш бяха от хартия. Спах неспокойно, с много по-обтегнати, отколкото би трябвало нерви. Спътниците ми оставаха глухи за света. Защо аз не можех да заспя като пън? Започна се като светулка въгъла, искрица златна светлина, която постепенно нарасна. Искаше ми се да скоча, да разблъскам гоблин или едноокия и да ги нарека лъжци. Според идеята амулетът трябваше да ме направи невидим. Гласът ти беше тих като призрак на самия шепот, като стон на привидение в дъното на дълга, ледена пещера. Лечителю, къде си? Не отговорих. Исках да се завия през глава с одеялото, но не можех да помръдна. Тя остана разсеяна, треперлива и несигурна. Може би наистина и беше трудно да ме забележи. Когато лицето й за миг доби плътност, тя не погледна към мен, а очите й ми изглеждаха слепи. Напуснал си равнината на страха, обади се тя с онзи далечен гласец. Намираш се някъде на север, оставил си широка следа. Ти си глупак, приятелю мой. Ще те намеря. Не го ли знаеш? Не можеш да се скриеш. Дори празнотата може да бъде видяна. Тя нямаше представа къде се намирам. Постъпих добре, като не й отговорих, защото господарката се мъчеше да ме накара да се самоиздам. Търпението ми не е безкрайно, знах, Арю. Но все още можеш да дойдеш в кулата. Побързай обаче. На твоята бяла роза не й остава много време. Най-сетне успях да придърпам одеялото до брадичката си. Кой знае каква гледка съм представлявал. Най-вероятно, като се замисля, съм бил смешен, досущ като детенце, което се бои от призраци. Сиянието бавно отслабна. Заедно с него изчезна и нервността, която ме беше преследвала откакто се върнахме от къщата на Боманц. Щом се успокоих, погледнах към псето жабоубиец. Долових отблясък от светкавица в единственото му отворено око. Тъй значи, за пръв път имах свидетел на едно от посещенията. Да, ама беше куче. Не мисля, че някой изобщо ми е вярвал за тези визити, като изключим, че онова, което докладвах, винаги се оказваше истина. Заспах. Гоблин ме събуди, за да ме повика за закуска. Похапнахме и изнесохме великолепно представление как търсим пазар за стоките си, а също и по-дълготрайни връзки за бъдеща търговия. Бизнесът не вървеше добре, като изключим, че нашият домакин предложи да купува редовно алкохолни напитки. Сред вечната стража също имаше известно търсене. Стражниците нямаха друга работа, освен да се напиват. Обядът. И докато се хранехме и подготвяхме мислите си за предстоящата сесия по глава блъскане, в хана влязоха войници. Попитаха собственика, дали миналата вечер някой от гостите му е излизал. Добрият стар съдържател отрече вероятността, закле се, че спи по-леко и от заеки щял да усети, ако някой влезе или излезе. На войниците това им стигаше. Заминаха си. Какви бяха пък тези? Попитах, когато домакинът ни отново мина покрай нас. Някой нахлул в къщата на гаргата с нощи, отвърна той. После присви очи, беше си спомнил предишните ни въпроси. Моя грешка. Интересно, отбелязах. Че защо да го правят? Именно, защо ли? И той продължи с работата си, но остана дълбоко замислен. Аз също се замислих сериозно. Как бяха забелязали посещението ни? Много внимавахме да не оставяме следи. Гоблин и Едноокия също бяха притеснени, само ловеца ми се стори спокоен. Тревожеше го единствено това, че се намира тук, близо до могилните земи. Какво бихме могли да предприемем? Попитах. Обградени сме и врагът ни надминава по брой, а сега вероятно станахме и заподозрени. Как да докопаме тази гарга в ръчичките си? Това не е проблем, обади се Едноокия. Истинският проблем е как да се измъкнем, след като го сторим. Ако можем да извикаме вятърен кит в подходящия момент. Кажи ми, защо не е толкова трудно да го пипнем?
Е, посред нощ отиваме в казармите на стражата, използваме приспиващото заклинание, вземаме нашия човек и документите му, призоваваме духа му обратно и го измъкваме. Но след това какво ще правим? А, знахар? После какво? Къде да избягаме? Полюбопитствах. И как ли? Има един отговор. Неохотно се обади ловеца. Да идем в гората. Стражата няма да ни намери там. Ако успеем да прекосим тръгика, ще сме на сигурно място. Не разполагат с нужния брой хора, за да организират сериозно издирване. Задъвкаха гълчето на нокътя си. Имаше нещо в думите на ловеца. Приех, че познава гористите области и племената достатъчно добре, за да оцелеем даже и в компанията на полубездиханния си пленник. Но дори да изберем подобен вариант, това само щеше да доведе до други проблеми. Оставаха още поне 2000 км път до равнината на страха. И империята щеше да е на щрек. Почакайте тук. Наредих на всички и излязох. Забързах към щаба на стражата, влязох в приемната, която бях посетил и преди, отърсих водата от дрехите си и огледах картата на стената. Приближи се хлапето, което ни беше проверявало за контрабанда. Мога ли да ви помогна? Не мисля. Просто исках да погледна картата. Точно ли е? Вече не. Реката се е преместила поне с 2 км насам. Пък и по-голямата част от наносната равнина вече не е покрита с дървета. Отмиги всичките. Хе-ме. Разперих пръсти и се помъчих да пресметна. За какво ви трябва да знаете това? Заради работата, излъгах. Дочух, че би могло да установим връзка с едно от по-големите племена около някакво място на име Орловия камък. Наблизо 90 км от тук е. Няма да успеете, ще ви убият и ще вземат стоките ви. Единствената причина племената да не безпокоят стражата и пътя е, че те са под защитата на господарката. Ако и следващата зима е лоша като предишните няколко, това също няма да ги спре. Ахм. Е, беше просто една идея. Теб ли наричат чудака? Да. Той присви подозрително очи. Чух, че се грижиш за някакъв там. И преднамерено не довърших изречението, но той не реагира по очаквания от мен начин. Е, поне така се говори из града. Благодаря за съвета. И излязох. Но се боях, че съм сглупил. А съвсем скоро разбрах, че наистина съм постъпил глупаво. Един ескадрон, командван от майор, изникна в хана само минути след завръщането ми там. Арестуваха цялата ни група, преди да разберем какво точно става. Гоблини едноокие едва имаха време да хвърлят заклинания, с които да скрият оборудването си. Престорихме се, че нищо не разбираме, ругахме, мрънкахме и се оплаквахме, но не ни беше от полза. Май знаехме защо ни прибират по-добре от изпратените да ни арестуват стражници. Те просто следваха заповедите. Съдържателят ни гледаше с изражение, което ме убеди, че именно той е докладвал, че сме подозрителни елементи. Предполагам, че и чудака е казал нещо по повод посещението ми, което е наклонило везните в наша вреда. Тъй или иначе, бяхме на път към килиите. 10 минути след като вратата се затвори зад нас, дойде да ни посети самият командир на вечната стража. Въздъхнах облегчено, поне той не ни беше виждал преди или, най-малкото, не беше сред моите познати. Не би трябвало да се сети кои сме. Бяхме имали време да поговорим, използвайки езика на глухонемите. Е, всички освен ловеца, но той ми се стори вглъбен в себе си. Не позволиха на псето му да го съпроводи в затвора и се ядоса изключително много. Изкара акъла на момчетата, които ни арестуваха. За момент си помислиха, че ще се наложи да се бият с него. Командирът ни огледа, след което се представи. Аз съм полковник Сладкиша. Вечната стража е под мое нареждане. Зад гърба му се въртеше нетърпеливия чудак. Настоях да ви доведа тук, защото някои страни на поведението ви са необичайни. Да не би случайно да сме нарушили правило, което не е изложено на публично обозрение? Поинтересувах се аз. Не, нищо подобно, нищо подобно. Проблемът е изцяло, тъй да се каже, косвен. Наречете го въпрос на недекларирано намерение. Не ви разбрах, сър. Той започна да обикаля нагоре-надолу по коридора пред килията ни. Напред и назад. Според една стара поговорка, делата говорят по-високо от думите. Имам доноси за вас от няколко източника. Касаят изключителното ви любопитство по въпроси, които не са свързани с работата ви. Направих всичко възможно да изиграя озадачение.
Какво му е необичайното на това да задаваш въпроси на ново място? Спътниците ми не са идвали тук преди. Пък и са минали години, откакто аз самият бях по тези места. Времената се менят. Пък и без друго това е едно от най-интересните кътчета в империята. Също и едно от най-опасните, търговецо. Свещара, нали така те наричаха? Е, господин свещар, бил си разквартирован тук по служба. В кой отряд? На това можех да отговоря без никакво колебание. Тъмния кръст. Полковник Парцела. Втори батальон. В крайна сметка, бил съм тук, нали? Аха, наемническата бригада от Розоград. И какво беше любимото питие на полковника? О, да му се не види. Бях пиконосец, полковник. Не съм запивал с бригадира. Вярно си е. Той продължи да крачи. Не можех да разбера дали отговорът ми е го е задоволил или не. Тъмният кръст не бяха нафукани и прославени като черния отряд. Кой, по дяволите, би могъл да си спомни каквото и да е за тях, особено след толкова време? Сигурно разбирате в какво положение съм. С това чудовище, заровено е и там, параноята се превръща в постоянно занятие. Той махна в посока, където вероятно се намираше великата могила. И си замина. Това пък какво беше, да му се не види? Попита Гоблин. Знам ли? Не съм сигурен дори дали ще узнаем. Неясно как, но сме се забъркали в голяма неприятност. Последното го казах, защото и стените имат уши. Жаболикият магьосник прие подхвърлената ръкавица. Проклятие, свещар! Казах ти, че не бива да идваме тук. Казах ти, че хората от Веслоград си имат споразумение с стражата. В този момент в играта встъпи Еднокия. Двамата направо ме подлудяват. Междувременно говорехме с езика на пръстите, твърдо решени да изведем полковника на светло. Е, и без друго нямахме особен избор, освен да размахваме ръце. 32. Затворници в могилните земи. Изглеждаше зле. Много по-зле, отколкото подозирахме. Тези, от стражата, бяха параноици, че и отгоре. Искам да кажа, че нямаха ни най-малка представа кои сме, но това не им попречи изобщо. Внезапно зад вратата се разнесоха дрънчене и трясък, а в коридора нахлу половина рота. Не изрекоха нито дума, само ни съзерцаваха с гробовни физиономии. Бяхме загазили. Не мисля, че смятат да ни пуснат на свобода. Отбеляза Гоблин. Излезте. Нареди ни един сержант. Излязохме, всички, освен ловеца. Той просто си седеше неподвижен. Пуснах една шегичка. Кучето му липсва. Никой не се засмя. Един от стражниците побутна ловеца по рамото. Той много, много бавно се обърна и погледна към нахалника с лице, по-малко изразително и от камък. Не трябваше да правите така. Отбелязах. Млъквай, отряза сержантът. Накарайте го да се размърда. Мъжът, който беше бутнал ловеца, отново се наведе към него. В забавен кадър може би щеше да се получи леко потупване, но нашият странен куриер посегна край замахващия юмрук, прихвана напредващата китка и я счупи. Стражът изпищя, а ловеца го блъсна в страни. Продължаваше да гледа безизразно, когато проследи падането на човека. Май започваше да се чуди какво точно става. Другите стражи бяха зинали безпомощно. После двама едновременно скочиха в килията с извадени оръжия. Хей! Карайте по-леко! Викнах аз. Ловец. Все още в състояние на умствено пропадане, той отблъсна оръжията им, хвърли ги в един ъгъл и направо извади душата и на нападателите си. Сержантът се двумеше между изумление и бесен гняв. Постарах се да го умилостивя. Не е много умен, сержант. Не бива да го нападат така. Трябва бавничко да му се обяснява, 2-3 пъти поне. Ще му обясня аз. Той се накани да прати и останалите си хора в килията. Ще го вбесите, след което някой ще умре. Говорех бързо и се чудех какво, по дяволите, става между ловеца и проклетото му псе. Изчезне ли той, той се превръща в слабоумен. При това, в слабоумен убиец. Сержантът допусна здравия разум да надделее над гнева му. Ами, овладайте го. Поработих по въпроса. Знаех, че в близко бъдеще не можем да очакваме нищо добро от войниците, но това не ме притесняваше особено. Еднокия и Гоблин щяха да се справят с всеки възникнал проблем. Важното в момента беше да запазим живота и главите си. Исках да се погрижа за тримата ранени стражници, но не посмях. За да се досетят кои сме в крайна сметка, на противниците ни им стигаше и един поглед към Еднокия и Гоблин.
Нямаше смисъл да се издаваме с още нещо. Така че се съсредоточих върху овеца. Щом веднъж успях да фокусирам вниманието му върху себе си, не беше голям проблем да проникна зад защитата му, да го успокоя и да му обясня, че отиваме някъде с войниците. Той каза: Не трябваше да ме нападат така, знахар. Звучеше като дете, чието чувства са били наранени. Намръщих се, но стражниците не реагираха на споменатото име. Обградиха ни, до един с ръце на дръжките на мечовете, с изключение на онези, които се опитваха да замъкнат ранените си събратя до конския доктор, който служеше и за лечител на стражата. Някои от тях ги сърбяха ръцете да изравнят резултата. Много се постарах да опазя ловеца спокоен. Мястото, където ни заведоха, не ме окуражи особено. Беше влажна килия, разположена под щаба. Изглеждаше досущ като карикатурена стая за изтезания. Подозирам, че е измислена да оставя такова впечатление. Понеже съм виждал истински изтезания и истинско оборудване за тази цел, познах, че половината машини са декорили извънредно остарели. Но имаше и някои, които бяха използваеми. Спогледах се с гоблин едноокия. Ловеца се обади. Тук не ми харесва. Искам да изляза навън. Искам да видя псето жабоубиец. Стой спокойно. Ще излезем след малко. Гоблин се ухили с знаменитата си, макар и малко крива, усмивка. Да. Ще излезем скоро. Може би с краката напред, но ще излезем. Полковник Сладкиша също беше тук. Не изглеждаше особено доволен от реакцията ни към обстановката. Каза. Искам да поговоря с хората ви. Преди не ми се сторихте склонни към разговор. Тук по-удобно ли се чувствате? Не точно. Но човек започва да се чуди. Това дали не е наказание, задето настъпихме по пръстите господата търговци от Веслоград? Кълна се, не знаех, че те разполагат с благословията на стражата за монопола си. Подигравате се с мен. Никакви глупости и увъртания повече, господин свещар. Настоявам за ясни отговори. Веднага? Или хората ми ще превърнат следващите няколко часа в особено неприятно изживяване за вас? Питайте. Но имам лошото чувство, че не разполагам с отговорите, които искате да чуете. Е, значи ще ви сполети нещастие. Погледнах към гоблин. Той беше потънал в нещо като транс. Полковникът продължи. Не вярвам на твърдението ви, че сте просто търговци. Начинът, по който сте задавали въпроси, сочи нетипичен интерес към човека на име Гаргата и към неговата къща. Гаргата, трябва да се отбележи, е заподозрян или за агент на бунта, или за възкресител. Разкажете ми за него. Казах му почти цялата истина, при това искрено. Не бях чувал за него, преди да пристигнем тук. Мисля, че ми повярва. Но въпреки това бавно поклати глава. Нали виждате? Нямате ми доверие дори когато знаете, че казвам истината. Да, но каква част от нея ми казвате? В това е въпросът. Бялата роза е раздробила на малки части организацията си, тъй че е напълно възможно да нямате представа кой е Гаргата, но все пак да сте дошли да търсите именно него. От известно време не поддържа връзка с вас, а? Този мръсник беше умен. Сигурно съм си придал твърде безизразно изражение. Той кимна в отговор на въпроса си, огледа ни четиримата и се втренчи в едноокия. Чернокожият. Доста е старичък, а? Изненадах се, че не каза нещо повече за тъмната кожа на магиосника ни. Този цвят е много рядък на север от морето на страданията. Обзалагах се, че досега полковникът не беше срещал подобен човек. А не е особена тайна, че чернокож, при това доста възрастен, е един от опорните камъни на черния отряд. Не отговорих на въпроса. Ще започнем с него. Струва ми се, че той най-трудно ще издържи. Ловеца се обади. Искаш ли да ги убия, знахар? Искам да си затваряш устата и да стоиш мирен, това е всичко. Проклятие! Но Сладкиша пропусна името. Или го пропусна, или не съм толкова знаменит, колкото се мислех, и ми е крайно време да изпусна въздуха на егото си. Полковникът просто ми се стори възхитен от самоувереността на ловеца. Посочи едноокия. Заведете го до магарето. Чернокожият магиосник се изкиска и протегна ръце към мъжете, които го приближиха. Гоблин изсумтя. Всички до един се притесниха от веселието им, аз най-малко, понеже бях добре запознат с чувството им за хумор. Сладкиша ме погледна в очите. Смятат това за забавно. Защо?
Ако внезапно не проявите цивилизовано отношение, ще научите твърде скоро. Той се съблазняваше да отвърне на удара, но реши, че извъртаме някакъв колосален блъф. Отведоха едноокия до магарето за разтягане. Той се ухили и сам се качи на плота, а гоблин изпи сука. От 30 години чакам да те видя на някой от тези уреди. Проклет да е късметът ми, че друг ще върти ръчката, когато най-сетне дочаках това чудо. Ще видим кой на кого ще върти ръчката, с паружена ябълка такава. Отвърна едноокия. Те продължиха да се препират. Ние словеца стърчахме като побити камъни. Имперските войници се притесниха още повече. Сладкиша очевидно се чудеше дали да не свали едноокия и да поработи върху мен. Завързаха чернокожия магиосник. Гоблин се закикоти и затанцува обичайната си джига звезда. Звезда ирландски танц с подскоци. Б. Пехре. Разпъвайте го, докато не стане 10 стъпки висок, заяви. Но дори и така ще си остане малоумен дългуч. Някой замахна към жаболикия, а той се приведе и вдигна ръка да се предпази. Стражникът се отдръпна, пропуснал напълно целта си и в изумление зяпна дланта си, докосната леко от защитния жест на магиосника. 10 000 капчици кръв бяха блъвнали по кожата му и оформяха шарка. Почти като татуировка. Та тази татуировка изобразяваше две преплетени змии, всяка забила забива врата на другата. Ако, разбира се, онова зад главата на змията може да се води за врат. Начин за печелене на време? Естествено, че не се хванах на този номер. След първата секунда се съсредоточих върху едноокия. Той просто се ухили. Онези, които трябваше да го разпъват, се обърнаха почти веднага към него, подгонени от ръмженето на полковника. Сладкиша вече се чувстваше особено неудобно. Беше започнал да подозира, че се е сблъскал с нещо необичайно, но отказваше да се предаде. Щом мъчителите пристъпиха към едноокия, голият му корем се изду. Голям, гнусен паяк изпълзя от пъпа му като топка, повлече се на два крака, после разгъна и другите около тялото си, което беше наполовина колкото палеца ми. Пристъпи в страни и даде път на още един. Първият закрачи надолу по крака на едноокия към мъжа, който придържаше куката, на която бяха вързани глезените на чернокожия магиосник. Очите на нещастника продължаваха да се разширяват все повече. Обърна се към командващия си офицер. В килията цареше абсолютна тишина. Не мисля, че войниците се сещаха и да дишат. Още един паяк изпълзя от натежалия корем на едноокия. И още един. А с всеки следващ той спадаше незабележимо. Лицето му се променяше бавно, като придобиваше изражението, което виждаш, ако наистина много приближиш до главата на паяк. Повечето хора нямат такава смелост. Гоблин се изкикоти. Завъртете ръчката. Изрева сладкиша. Войникът в краката на едноокия наистина се опита. Първият паяк прекрачи от дръжката и полази по ръката му. Инквизиторът изпищя, размаха я и захвърли арахнида звезда в сенките. Звезда паякообразно. Б. Пехре. Полковник, обадих се с възможно най-деловия тон, който се умях да докарам, това продължи повече от достатъчно. Нека да не допускаме жертви. Те бяха цяла тълпа, а ние, само четирима и на сладкиша ужасно му се искаше да се позове на този факт. Само че неколцина от войниците му вече отстъпваха към изхода, а останалите се отдръпваха по-далеч от нас. Всички гледаха към сладкиша. Проклет да е гоблин. Остави се на ентусиазма си. Изпи сука. Задръж, знахар. Такъв шанс се пада веднъж в живота. Нека поразпънат едноокия. Видях прозрението да просветва в очите на полковника, макар че се опита да го прикрие. Проклет да си, гоблин. Изтърва се. Ще поговорим, след като приключим с всичко това. Полковник, какво да бъде? Аз командвам тук, както вече знаете. Той гласува в името на здравия разум. Освободете го, нареди на най-близкия до едноокия войник. По целия чернокош магиосник лазеха паяци. Беше ги оставил да изникват и от устата, и от ушите му. Както се беше въодушевил, вече ги правеше по-разнообразни, отколкото човек можеше да предположи. Ловци, паяжиноплетачи, скокливци. Все големи и отвратителни. Войниците на сладкиша отказаха да го приближат. Наредих на ловеца. Застани на вратата. Не пускай никого да излиза. Той нямаше проблем да разбере заповедта ми. Освободих едноокия лично, но трябваше непрестанно да си напомням, че паяците са иллюзия. Страхотна иллюзия.
Можех да усетя гадните им крачка. С закъснение осъзнах, че легионите на чернокожия дребосък крачеха към гоблин. Проклет да си, едноак! Я стига вече! Отмъстителният кучи син не беше доволен от блъфа си срещу войниците. Трябваше да си поиграе с гоблин, нали? Завъртях се и към жаболикия дребосък. Ако направиш и един опит да се забъркаш в това, ще се погрижа никога повече да не напуснеш дупката. Полковник Сладкиш, не бих казал, че сме доволни от гостоприемството ви. Ще може ли вие и хората ви да се приближите? Ние просто ще си вървим. Сладкиш колебливо даде знак. Половината от войниците му отказаха да пристъпят към паяците. Еднак, времето за игри приключи. Сега е моментът за измъкни се жив. Нали нямаш против? Чернокожият махна с ръка и осмокраките му войници се втурнаха в сенките под масата за изтезания, където изчезнаха в онзи луд кошмар, откъдето изникват такива твари. Еднокия надуто закрачи и застана до ловеца. Направо се пръскаше от гордост. Седмици наред щяхме да го слушаме как ни е спасил, ако тази вечер успеехме да се измъкнем, разбира се. Побутнах гоблин и се присъединих към тях. Казах на магиосниците. Не искам и звук да се чуе от тази стая. Искам също така да запечатате вратата, че да стане като част от стената. След това държа да науча къде да открием този тип гаргата. Нямаш проблем, отбеляза Еднокия. И с искрици в окото добави, довиждане, полковник. Страхотно се позабавлявахме. Сладкиша предпочете да не отправя заплахи. Разумен човек. Затварянето на стаята отне на магиосниците 10 минути, което според мен беше прекалено много време. Започвах да изпитвам подозрения, но забравих за тях, когато те казаха, че са приключили и че човекът, когато търсим, се намира в друга сграда наблизо. А трябваше да повярвам на подозренията си. 5 минути по-късно стояхме на прага на зданието, където се предполагаше, че се намира гаргата. Не бяхме срещнали проблеми с влизането си там. Само секунда, знахар. Обади се Еднокия. Погледна към постройката, която бяхме напуснали, и щракна с пръсти. И цялата проклета сграда се срути. Копеле такова. Прошепнах. Това пък защо го направи? Е, вече не остана никой, който да знае кои сме. А чия е вината, че научиха? Така отрязахме и главата на змията. Такова объркване ще настане, че можем да изнесем и бижутата на господарката, ако пожелаем. Така ли? Все трябваше да има хора, на които да им е известно, че са ни арестували. Ще се зачудят, ако ни видят да се мотаем наоколо. Кажи ми, гений такъв, дали, преди да срутиш сградата, откри документите, които ми трябват? Ако са били там, ти ще си онзи гений, който ще ги изкопае. Усмивката му повехна. Да. Точно това очаквах. С моя късмет така ми е писано. Пък и Еднокия си е такъв, никога не обмисля нещата както трябва. Първо ще се погрижим за гаргата, заявих. Влизайте. Минахме през вратата и се сблъскахме с чудака, който слизаше да проучи кой вдига шум. 33. Липсващият човек. Здрасти, друже. Рече Еднокия, като ръгна с пръст гърдите на войника и го избута назад. Точно тъй, ние сме, старите ти дружки. Зад гърба ми ловеца тръгна да пресича плаца. Срутването на сградата на щаба беше пълно. Вътре избухна и припукваше огън. Псето жабоубиец прескочи края на руината. Гледай, гледай! Сръгах аз гоблин. Той тича. И се обърнах към чудака. Я ни покажи приятелчето си гаргата. Не му се искаше да го прави. Виж сега, нали не искаш да ни противоречиш? Не сме в настроение. Мърдай, иначе ще те прегазим. Плацът беше започнал да се пълни с прозяващи се войници. Никой не ни обърна внимание. Псето жабоубиец подскочи, подуши патъците на ловеца и издаде тих гърлен звук. Лицето на стопанина му се проясни. Провряхме се по край чудака и аз му напомних. Към гаргата. Той ни заведе до една стая, където самотна маслена лампа осветяваше мъж на легло, спретнато за вид. Чудака увеличи фитила на лампата. О, леле, майчице! Промърморих и приседнах на ръба на леглото. Не е възможно. Еднок? Само че Еднокия се намираше в друга вселена. Просто беше застинал на място с отворена уста. Гоблин също, но сравнително бързо се взе в ръце и изписука. Ама той е мъртвец. Почина преди 6 години. Гаргата беше гарвана, онзи същият,
който изигра такава голяма роля в миналото на отряда. Гарвана, който насочи Глезанка по настоящия и курс. Дори аз бях убеден, че е умрял, а аз по природа съм си подозрителен, щом стане дума за нашето приятелче. А беше изпълнявал същия номер и преди. Този тип има 9 живота. Отбеляза Еднокия. Трябваше да заподозра, още като чух името му. Промърморих аз. Какво? Стар майтап, точно в неговия стил. Гарга, врана, гарвен. Все за една и съща птица става дума, нали така? Той просто ни се е подигравал. Присъствието му тук осветляваше загадките, които ме бяха измъчвали от години. Сега знаех защо документите, които измъкнах, не си съвпадаха. Той беше извадил ключовите части, преди да разиграе последната си смърт. Този път дори Глезанка не знаеше, допълних. Шокът ни постепенно отминаваше. Като се замислиш, след като започнаха да пристигат писмата, на няколко пъти бях потискал подозрението, че той може да е жив. Но пък възникваха купища въпроси. Защо Глезанка не знаеше? Това не беше в стила на Гарвана. Със смъртта си я беше изоставил на нашата милост. Защо, след като толкова дълго се бе опитвал да я крие от нас? В тази история се таеше повече, отколкото се виждаше на пръв поглед. Повече от простото бягство от страна на Гарвана, за да може спокойно да си пъха носа в делата в могилните земи. А не можех да разпитам нито един от свидетелите си. Отколко време е в това състояние? Попита Еднокия. Чудака стоеше вцепенен и ококорен. Вече знаеше кои сме. Може би егото ми все пак не се нуждаеше от изпускане на въздух. Смутолеви. Месеци наред. Имаше едно писмо, намесих се. А трябва да е имало и ръкописи. Какво стана с тях? Полковника. И какво точно е направил той? Информирали е покорените? Свързали се с господарката? Войникът се канеше да проявява инат. Виж, хлапе, здравата си загазил. Не искаме да те нараним. Добре си сторил, като си помогнал на приятеля ни. Така че говори. Ами, не е, поне доколкото знам. Не можа да разчете и думица от написаното, така че чакаше гаргата да се свести. Доста време е щял да почака, обади се Еднокия. Освободи ни малко място, знахар. Първата работа в дневния ред е да намерим духа на Гарвана. Попитах чудака. По това време на нощта има ли други хора в сградата? Не, поне докато пекарите дойдат в 4. Но те са в подземието чак в другия край. Няма да наминат насам. Добре. Запитах се доколко може да се вярва на сведенията му. Ловец, вие с псето жабоубиец заставате на стража? Има само един проблем, намеси се Еднокия. Преди да правим каквото и да е, ще ни трябва картата на Боманц. О, леле! Излязох в коридора, насочих се към изхода и надникнах навън. Сградата на щаба гореше, разсейки обилно искри под дъжда. По-голямата част от стражниците се бореха с пожара. Потръпнах, там някъде бяха скъпоценните ми ръкописи. Ако господарката извадеше късмет, щяха да изгорят. Върнах се в стаята. Еднок, имаш по-сериозен проблем, документите ми. Най-добре иди да ги вземеш, а аз ще се пробвам за картата. Ловец, ти стой на вратата и внимавай. Дръж хлапето вътре, а всички останали, отвън. Става ли? Той кимна. Нямаше нужда от специални обяснения, щом псето жабоубиец беше наблизо. Излязох от сградата и се гмурнах в хаоса. Никой не ми обърна внимание. Зачудих се дали моментът не е подходящ да измъкнем и Гарвана. Напуснах казармите, без да ме забележат, и се втурнах към синия уили през препръскващия дъжд. Съдържателят остана изумен, като ме видя. Не спрях, за да му обясня какво мисля за гостоприемството му, просто се качих горе и порових насляпо из заклинанието за прикриване, докато напипам копието с кухата дръжка. Спуснах се обратно долу. Хвърлих последен отровен поглед на съдържателя и се върнах под дъжда. Когато се върнах, пожарът вече беше овладян. Войниците разгребваха отпадъците и пак не ми обърнаха внимание. Вмъкнах се в сградата, където лежеше Гарвана, и връчих на Еднокия копието. Успя ли да направиш нещо по въпроса за документите? Не още. Проклятие. Те са в една кутия в кабинета на полковника, знахар. Какво, по дяволите, искаш от мен? А, ловец, заведи хлапето в коридора. А от вас двамата очаквам заклинание, от което той да прави каквото му се каже, все едно дали иска или не. Какво? Зяпна Еднокия.
Ще ми се да го пратя за ръкописите. Можеш ли да го измайсториш така, че да го свърши и да се върне? Чудака стоеше на вратата и ни слушаше безизразно. Много ясно, няма проблеми. Тогава действай. Синко, нали разбра? Едноокия ще ти наложи заклинание. Иди да помагаш за разчистването на бъркотията, докато намериш кутията. Донеси я обратно тук и ще свалим заклинанието от теб. Той, изглежда, се канеше да забие отново копита в земята и да се опъва. Имаш избор, разбира се. Ако предпочиташ, може да се спреш на ужасната смърт. Не мисля, че ти вярва, знахар. Най-добре да му дам да пробва. Изражението на чудака ми подсказа, че започваше да ми вярва. Колкото повече разсъждаваше върху това кои сме, толкова повече се плашеше. От кога ни се носеше такава зловеща слава? Предполагам, че легендите се раздуват при преразказването. Мисля, че ще съдейства. Така ли е, синко? Той кимна, забравил за упоритостта си. Струваше ми се добро момче. Твърде зле, че беше отдал верността си на нашите противници. Действай, Едноок. Да свършваме с това. Докато чернокожият магиосник работеше, гоблин попита. Какво ще правим, след като приключим тук, знахар? Дявол го взел, не знам. Ще караме по усет. Точно сега не се притеснявам за мулетата, а просто товаря каруцата. Покрачка наведнъж. Покрачка наведнъж. Готов съм. Обади се Едноокия. Подканих с пръст младежа и отворих външната врата. Отивай да изпълниш задачата, хлапе. И го тупнах по гърба. Той тръгна, но с изражение, от което и мляко би се вкиснало. Не е много доволен от теб, знахар. Да върви по дяволите. Хайде, захващайте се с гарвана. Правете каквото трябва да се направи, че губим време. Щом съм не, тук ще се оживи. Аз гледах как се справя чудака, а ловеца пазеше на вратата на стаята. Никой не ни прекъсна. В крайна сметка хлапето намери онова, което исках, и се оттегли от бригадата по разчистването. Добре свършена работа, синко. Казах му, когато взех кутията. Отивай в стаята при приятелчето ти. Влязохме вътре точно когато Едноокия се съвзе от транса. Е, попитах го. Трябваха му няколко секунди да се ориентира. Ще се окаже по-трудно, отколкото предполагах. Но според мен ще успеем да го измъкнем. Той посочи към картата, която гоблин беше разтворил върху корема на гарвана. Тук някъде е, заклещен точно във вътрешния кръг. Магиосникът поклати глава. Чували си го да споменава, че има някакъв опит в занаята? Не. Но на моменти съм се чудил. Като например, в Розоград, когато проследи грапата през снежната буря. Понаучил е едно друго. Онова, което е направил, не е просто какъв да е фокус. Но се е захванал с задача, твърде голяма за способностите му. За миг чернокожият се замисли. Там е много странно, знахар. Наистина странно. И той не е самичък. Няма да успея да ти опиша с подробности, докато не идем лично, но... Какво? Чакай малко. Да идете лично ли? За какво точно става дума? Мислех си, нали разбираш, че с гоблин ще трябва да го последваме навътре, за да успеем да го измъкнем? Защо и двамата? Единият да прикрива другия, в случай че загазим. Гоблин кимна. И двамата бяха съгласни за начина на работата, което означаваше, че са изплашени до смърт. И колко време ще отнеме всичко това? Няма начин да се прецени. Сигурно доста. Първо ще трябва да се махнем от тук. Да идем в гората, например. Щеше ми се да поспоря, но не посмях. Вместо това отидох и погледнах какво става навън. Войниците вече бяха започнали да вадят телата от руините. Погледах известно време и ми хрумна полезна идея. 5 минути по-късно заедно с чудака излязохме от сградата, понесли носилка. С одеяло бяхме завили нещо, което на пръв поглед напомняше голямо безжизнено тяло. Лицето на гоблин беше открито. Той чудесно играеше ролята на труп. Краката на Едноокия стърчаха от другия край. Ловеца пък носеше гарвана. Документите бяха скрити под одеялото, при двамата магиосници. Не очаквах да успеем, но мрачната дейност около срутената сграда отнемаше изцяло вниманието на стражниците. Тъкмо бяха стигнали до подземията. На входа на казармата обаче ни спряха. Гоблин използва заклинанието за приспиване. Съмнявах се,
че ще ни запомнят, гъмжеше от цивилни, които помагаха или повече спъваха усилията на спасителите. Лошата новина беше, че в онова подземие имаше оцелели. Гоблин, с едноокия вземете оборудването ни. Чудака ще ви помогне, а словеца ще докараме каруцата. Всичко мина като по масло. Даже твърде добре, както си помислих, понеже по природа съм си песимист, особено като гледах как вървят нещата. Положихме гарвана в каруцата и потеглихме на юг. В мига, когато навлязохме в гората, едноокия се обади. Тъй значи, измъкнахме се. А сега какво ще правим с гарвана? Имах една идея. Ти кажи, колко близо трябва да се намираме? Много. Беше разбрал, че си мисля дали няма да е добре първо да се махнем от района. А глезанка. Напомнянето беше ненужно. Не бих казал, че гарвана се явяваше център на живота й. Тя не искаше да говори за него, освен по най-общи теми. Но имаше нощи, когато плачеше на сън, щом си припомнеше нещо. Ако беше заради загубата на гарвана, не можехме да й го доведем вкъщи в това състояние, щеше да й разбие сърцето от край до край. Тъй или иначе, имахме нужда от него сега. Той по-добре от нас знаеше какво точно става. Обърнах се към ловеца за предложения, но нямаше такива. Всъщност не изглеждаше много доволен от онова, което бяхме намислили, сякаш очакваше гарвана да му стане съперник или нещо от този род. Е, разполагаме с него, каза едноокия и посочи чудака, когато бяхме повели заедно с нас, вместо да го оставим да умре. Нека го използваме. Добра идея. 20 минути по-късно бяхме откарали каруцата далеч от пътя, навътре в каменист район, тъй че да не потъне в разкалената пръст. Двамата магиосници я загърнаха в заклинание за прикриване и я замаскираха склонки. Натъпкахме оборудването в раниците си и положихме гарвана на носилката. Ние с чудака го носехме, а ловеца и псето жабоубиец ни поведоха през горите. Не може да сме изминали повече от 5-6 км, но преди да спрем, вече всичко ме болеше. Бях твърде остарял и загубил форма. Пък и времето беше по-отвратително от най-лошите кошмари. Видях толкова дъжд, че щеше да ми държи влага до края на живота ми. Ловеца ни заведе в район, който от изток граничеше с могилните земи. Стотина крачки по склона на хълма стигаха, за да видя каквото беше останало от тях. Толкова трябваше да извървя в обратна посока, за да видя и великия трагик. Само една тясна ивичка от насипи му пречеше да се разлее в могилните земи. Опънахме палатките и ги застлахме склони, за да не се налага да седим направо на мократа пръст. Двамата магиосници се настаниха в по-малката, а останалите се струпахме в другата. След като се бяхме скрили от дъжда, вече можех да разгледам измъкнатите ръкописи. Първото, което ми привлече погледа, беше увитият в намаслена кожа пакет. Чудак, това ли е писмото, което гарвана искаше да изпратиш? Той кимна намръщено. Не искаше да говори с нас. Горкото момче. Мислеше си, че носи вина за предателство. Надявах се да не го прихване героичната треска. Е, можеше поне да свърша нещо полезно, докато гоблин и едноокия се занимаваха с тяхната работа. Първо щях да започна с лесната част. 34. Историята на Боманц, знахара. Боманц се вгледа в господарката от друг ъгъл. Забеляза полъх от страх да преминава през безупречното й лице. Ардат, каза и той и видя, как страхът се превръща в примирение. Ардат беше сестра ми. Имала си близначка, която си убила и си приела името й. Истинското ти име е Ардат. Ще съжаляваш за това. Ще намеря името ти. И защо ме заплашваш? Не ти мисля злото? Нараняваш ме, като осуетяваш плановете ми. Освободи ме. Хайде, стига, не се дръж като дете. Защо ме насилваш? Това ще ни струва агония и енергия и на двамата. Искам само да открия отново знанията, които са загинали заедно с теб. Няма да ти струва нищо да ме научиш. Няма да ти навредя. Може дори по този начин да подготвя света за завръщането ти. Светът вече е готов за това, Боманц. Той се изкиска. Това е маската на антиквара. Не е истинското ми име, Ардат. Нужно ли е да се караме? Мъдреците казват, че трябва с благосклонност да се приела неизбежното. Щом се налага, тъй да бъде. Ще се постарая да съм благосклонна. Да, когато на прасетата им пораснат криле. Помисли си Боманц. Усмивката на господарката беше подигравателна. Тя добави още нещо, но той не го разбра, защото в главата му отекваха чужди гласове.
В първия миг си помисли, че властелина се пробужда, но гласовете се носеха в физическите му уши, там в къщи. О, проклятие! Вятърни чанове в тръстиката. Клит е заел позиция. Този глас беше на побойника. Присъствието му в стаята в Бесибоманци той хукна. Помогни ми да го махна от стола. Това беше Стенс. Няма ли да го събудим? Попита Слава. Духът му скита из могилните земи. Няма да научи нищо, освен ако не се натъкнем едни на други там. Грешиш, помисли си Боманц. Грешиш, ти, глупаво, неблагодарно копиле. Старецът ти не е глупак. Той реагира на признаците дори когато не иска да ги забелязва. Драконовата глава се завъртя, докато бързаше по край нея. По петите му се разнесоха подигравки. Омразата на мъртвите рицари го заля, а той продължаваше да тича нататък. Занесете го въгъла. Побойник, амулетът е под плочата на огнището в колибата. Този проклетник Менфо, за малко да провали всичко. Искам да докопам глупака, който го прати там горе. Този алчен идиот не се интересуваше от нищо друго, освен от собствената си личност. Е, поне взе наблюдателя със себе си, обади се Слава. По чиста случайност. Извадихме късмет. Нямаме време, настоя побойника. Хората на Клид вече са нападнали казармите. Тогава се махай от тук. Слава, ще спреш ли да зяпаш стареца? Трябва да отида там, преди побойника да стигне могилните земи. Великите трябва да научат какво правим. Боманц подмина могилата на лунното куче. Долавяше ясно раздвижването в нея и продължи да тича. Един призрак затанцува пред него. Беше прегърбен, злолик призрак, който го прокле поне 1000 пъти. Нямам време за това, Бесант. Но ти беше прав. Той прекоси стария ров и подмина изкупа. Наоколо скитаха непознати. Непознати и възкресители при това. Откъде ли бяха дошли? От скривалищата в старата гора, може би? По-бързо. Трябва да побързам, помисли си той. Този глупак Стенс смята да ме последва навътре. Тичаше като в кошмар, имаше чувството, че забързаните му стъпки не го пренасят и на сантиметър по-напред. Кометата сияеше в небесата, вече достатъчно ярка, за да хвърля сенки. Прочети инструкциите отново, за да сме сигурни, обади се Стенсил. Моментът не е от жизнено значение, стига да не подраниш с нещо. Не трябва ли първо да го вържим, а? Просто за всеки случай? Нямаме време. Не се безпокой за него. Няма да се върне, докато не стане твърде късно. Да, но ме притеснява. Тогава му метни едно килимче и да действаме. И говори по-тихо. Не искаш да събудиш мама, нали? Боманц се хвърли към светлините на града. Хрумна му, че в това състояние нямаше нужда да бъде късокрак дебелак, на който не му стига дъх. Промени представата си и ускори крачка още повече. Скоро пресрещна побойника, който тичаше към могилните земи самолета на Бесант. Антикварят оцени собствената си поразителна подвижност по очевидната тромавост на побойника. Движеше се бързо, да. Щабът на стражата гореше. Около казармите се водеха тежки боеве и коларите на побойника предвождаха атакуващите. Неколци на войници бяха успели да се измъкнат от капана. Боевете се пренасяха в града. Боманц стигна до магазина си. На горния етаж Стенсил каза на Слава. Сега започваме. Докато магиосникът катереше стълбите, синът му поде. Дъмни. Амюджи дъмни. Антикварят влетя с замах в собственото си тяло. Пое властта над мускулите си и се смъкна на пода. Слава изпищя. Боманция запрати с сила в стената. При падането си тя счупи няколко безценни антики, а магиосникът изстена в агония, когато всички болки на старото му тяло се стовариха в съзнанието му. Проклятие! Язвата направо му разкъсваше вътрешностите. Обърна се и сграбчи сина си за гърлото, като го накара да млъкне, преди да е довършил напева. Стенсил беше по-млад и по-силен. Успя да се надигне, пък и Слава се нахвърли върху Боманц, тъй че той отстъпи. Никой да не мърда. Изръмжа антикварят. Стенсил разтри гърлото си и изхъхри нещо. Смяташ ли, че няма да посмея? Хайде да видим. Не ме интересува кой си ти, но няма да си човекът, който ще освободи онази твар там. Откъде разбра? Дрезгаво попита младежът. Държеше се странно. И имаш странни приятели. Надявах се, че греша, но не поемам рискове. Трябваше да си спомниш за това. Стенсил извади нож и в очите му проблесна лед.
Съжалявам, татко, но някои неща са по-важни от хората. Слепоочията на Боманц пулсираха. Дръж се прилично. Нямам време за игрички. Трябва да спра побойника. Слава също извади нож и пристъпи една крачка напред. Изпитваш търпението ми, сине? Момичето скочи. Боманц изрече една единствена ключова дума и нападателката му се удари с главата напред в масата. Свлече се на пода, приличаше до сущ на вързоб с бельо. След секунди се отпусна още повече. Мяукаше като ранено котенце. Стенсил падна на колене. Съжалявам, Слава. Съжалявам. Боманц пренебрегна собствената си емоционална агония. Живакът от доскоро поставената на масата купа се беше разлял, той го разтла и промърмори думите, с които превръщаше повърхността му в огледало към далечните събития. Побойника беше изминал две трети от пътя през могилните земи. Ти я уби. Простена Стенсил. Убия. Предупредихте, че това не са детски игрички. Ти заложи и загуби. Сега сядай кротко в ъгъла и се дръж прилично. Ти я уби. Още преди синът му да го нападне, Боманц изпита остро съжаление и се опита да смекчи удара, но при стапенето на костите или правиш всичко до край, или нищо не постигаш. Стенсил падна върху любимата си. Баща му коленичи близо до него. Защо ме накара да го направя? Глупаци такива? Проклети глупаци? Вие ме използвахте? Не ви стигаше здрав разум, за да ме проверите, а искахте да се разправяте с нещо подобно на господарката? Не знам, не знам. Какво ще кажа сега на Жасмин? Как да я обясня? Той се огледа трескаво, досущ, като измъчвано животно. Ще се самоубия. Само това мога да сторя. Да изпестя болката да научи, че синът ти е бил. Не, не мога. Трябва да спра побойника. На улицата отвън се водеха сражения. Боманц не им обърна внимание. Втренчи се отново в живака. Побойника беше на ръба на рова и се взираше в могилните земи. Магьосникът видя страха и несигурността в очите му. Въпреки това търговецът събра смелост, стисна амулета и пресече границата. Боманц започна да съставя убийствено послание. Погледът му отскочи през прага и съзря ужасената любопитка да го гледа от тъмната площадка. О, дете! Дете, махай се от тук! Страх ме е. Те се избиват там отвън. И тук се избиваме един друг, помисли си магьосникът. Моля те, иди си. Наглас нареди. Отивай да намериш Жасмин. Откъм магазина се разнесе чутовен трясък. Някой изпсува, стомана се удари в стомана. Боманц чу гласа на един от куларите на побойника, който очевидно организираше защитата на къщата. Стражата печелеше позиции. Любопитка изскимтя. Махай се от тук, дете. Излез навън. Слез долу заедно с Жасмин. Страх ме е. Мен също. Но няма да мога да ти помогна, ако ми се пречкаш. Моля те, слез долу. Тя стисна зъби и се отдалечи. Боманц въздъхна, размина му се на косъм. Ако беше видяла Стенсил и Слава. Шумът долу се увеличи, разнесоха се и писъци. Боманц чуе фрейтор здравеняка да раздава заповеди. Обърна се към купата, но побойника беше изчезнал. Не успя да го открие отново. Мимоходом огледа площите между града и могилните земи. Неколци на възкресители тичаха към схватките, очевидно бързаха на помощ. Останалите бяха хукнали на където им видят очите. Преследваха ги оцелелите войници от стражата. По стълбите затрополиха ботуши. Боманц отново прекъсна подготовката на заклинанието си. Този път на прага застана здравеняка и магьосникът се накани да го прогони. Не беше в настроение да се карат. Ефрейторът обаче завъртя големия окървавен меч. Боманц изрече ключовата дума и костите на още един човек се превърнаха в желе. Изрече я отново и отново, когато войниците на здравеняка се опитаха да отмъстят за него. Магьосникът свали четирима, преди напливът да стихне. После се опита да се върне към заклинанието си. Този път прекъсването не беше на физическо равнище, а отглас от пътеката, която бе отворил към криптата на господарката. Побойника се намираше във великата могила и бе осъществил връзка с затворената там твар. Твърде късно, промърмори магьосникът. Проклятие, закъснях. Но все пак прати заклинанието си. Може би побойника щеше да умре, преди да успее да освободи тези чудовища. Жасмин изруга, любопитка пищеше. Боманц се препъна в падналите стражи и се втурна надолу. Момиченцето продължаваше да пищи. Магьосникът нахлу в спалнята си.
Един от хората на побойника бе вдигнал нож пред гърлото на Жасмин. Двамина стражи търсеха път към него. Търпението на Боманц се беше изчерпило. Уби и тримата. Къщата се разтърси. В кухнята издрънчаха чаши. Тръпката беше лека, но достатъчно силен признак, за да предупреди магьосника. Заклинанието му не беше стигнало на време. Отвратен, той нареди. Напуснете къщата. Скоро ще има земетресение. Жасмин го погледна неразбиращо, стиснала здраво изпадналото в истерия момиченце. По-късно ще ви обясня, ако оцелеем. Сега просто излезте от къщата. Боманц се обърна, изскочи на улицата и хукна към могилните земи. Сега нямаше полза да си представя, че е висок и че тича бързо. Той си беше Боманц от плът и кръв, нисък, дебел старец, който едва дишаше. Два пъти падна, когато земята потръпна под града. Всеки пристъп беше по-силен от предишния. Пожарите още горяха, но боевете бяха стихнали. Оцелелите и от двете страни знаеха, че е твърде късно, за да победи мечът. Бяха се обърнали към могилните земи и очакваха развитието на събитията. Боманц се присъедини към зяпачите. Кометата сияеше толкова ярко, че могилните земи се виждаха ясно. Могъщ земетръс разтърси земята и магьосникът се олюля. Отвъд границата могилата, в която спеше ловеца на души, експлодира. Отвътре блик на болезнено сияние и от останките се надигна нечовешки силует, ярко очертан на фона на светлината. Присъстващите се молеха или ругаеха в зависимост от нагласата си. Тръпките продължаваха. Отваряха се могила след могила. Един по един десетте, които били покорени, излязоха навън в нощта. Побойник, промърмори Боманц, надявам се да изгниеш в ада. Беше му останала само една възможност, почти невероятна. Тя яздеше на сведените от времето рамене на един дебел старец, чието умения и сила не бяха в най-добро състояние. Той призова най-силните си заклинания, най-могъщите си магии и всички мистични фокуси, които бе разработил през 37-те години самотни нощи, и тръгна към могилните земи. Хората протягаха ръце да го спрат, но не го последваха. От тълпата една старица се провикна. Бо, не дай! Моля те! Но той продължи напред. Могилните земи се бяха раздвижили. Сред руините скитаха призраци, а великата могила се тресеше и от нея блъвна пръст. Огромна крилата змия се издигна в нощта с величествен крясък. В могилните земи заплющяха струите на драконовия огън. Мъдри зелени очи следяха напредъка на Боманц. Дебелият дребосък крачеше през хаоса, изразходвайки арсенала си от заклинания. Беше обгърнат от огън. 35. Могилните земи, от зле към по-зле, върнах писмото на Гарвана в кожения му плик, отпуснах се по гръб върху леглото от клони и оставих ума си да се рее. Толкова драматично го беше разказал Гарвана. Чудно обаче откъде се беше здобил с тези сведения. От съпругата ли? Все някой бе записал края на историята и е трябвало да скрие онова, което са намерили по-късно. Какво всъщност беше станало с жената на магьосника? Тя не се споменаваше в легендата. Нито пък синът, ако става въпрос за това. Популярните разкази споменаваха само единствено Боманц. Но имаше и още нещо. Нещо, което съм пропуснал. А, да. Онова, което и аз самият знаех от собствен опит, името, което беше употребил Боманц. То, очевидно, се бе оказало недостатъчно могъщо. Бях го чувал и преди, при също толкова ужасни обстоятелства, в Хвойноград, докато съперничеството между господарката и властелина доближаваше връхната си точка. Тя беше застанала в замъка от едната страна на града, а властелина се опитваше да се измъкне през друг от отсрещния хълм. Ние пък открихме, че покорените имат намерение да навредят на отряда веднага, щом кризата приключи. По заповед на капитана дезертирахме. Отвлякохме един кораб и докато бързахме да напуснем пристанището, съпругът и жена му се сражаваха над горящия град и битката достигна апогея си. Господарката се оказа по-силна. Гласът на властелина разтърси света, докато той даваше воля на последния изблик на разочарованието си. Беше я нарекал със същото име, което Боманц мислеше за всесилно. Очевидно, дори властелина можеше да сбърка. Едната сестра беше убила другата и може би, а може би не, бе заела мястото й. Ловеца на души, нашият някогашен работодател и организатор на заговор да узурпира господарката, както се доказа по време на великата битка в Чар, също беше тяхна сестра.
Значи в семейството бяха най-малко три и едната се казваше Ардат, но очевидно не тя се беше превърнала в господарката. Може би бях попаднал на нещо. Всички тези списъци там, в дупката и родословните дървета. Трябваше да се намери жена на име Ардат, а после да се издири и кои са били сестрите й. Все е някакво начало, промърморих. Нищожно, но е редно от някъде да се започне. Какво? Бях забравил за чудака, но предполагам, че той нямаше намерение да се възползва и да избяга, беше прекалено изплашен. Не, няма нищо. Навън бе започнало да се смрачава. Ръмежът продължаваше и навън, в могилните земи, се носеха светлинки. Потръпнах. Това ми се струваше нередно. Запитах се как ли се справят гоблини едноокия, но не смеех да ги безпокоя. Свит въгъла, ловеца похъркваше тихо. Псето жабо обиец лежеше по корем и издаваше сънено сумтене, но пробляскващото му око подсказваше, че е все тъй нащрек. Обърнах малко повече внимание на чудака. Той трепереше, и то не само от вечерния хлад. Беше напълно уверен, че ще го убием. Посегнах към него и положих длан на рамото му. Всичко е наред, синко. Няма да ти сторим зло. Дължим ти го, задето си се грижил за Гарвана. Наистина ли е Гарвана? Същият, който е баща на Бялата Роза? Хлапето знаеше легендите, а? Да. Само дето е осиновител. Тогава не ме е излъгал за нищо. Участвал е в кампанията в Защитника. Това ми се стори забавно, тъй че му обясних с усмивка. Доколкото познавам Гарвана, той не лъже. Само редактира истината. А вие наистина ли ще ме пуснете? Когато сме в безопасност. О! Май изявлението ми не го успокои особено. Да речем, че ще стане, когато стигнем границата на равнината на страха. Там ще си имаш предостатъчно приятелчета. Искаше му се да навлезе в дискусия защо толкова настояваме да се противопоставим на господарката, но не му позволих да ме въвлече. Не ме бива да посвещавам хората на каузата. И без друго не ми е лесно да разбера собствените си мотиви и да си ги обясня. Може би Гарвана ще успее да му разясни положението, след като двамата магьосници го върнат. Нощта ми се струваше безконечна, но след около три вечности, които се проточиха до към полунощ, чух нестабилни стъпки. Знахар. Вътре съм, отзовах се. Беше гоблин. Без осветление не можех да различа изражението му както трябва, но останах с впечатление, че новините не са добри. Проблем ли има? Да. Не можем да го изведем. За какво, по дяволите, става дума? Какво точно имаш предвид? Имам предвид, че не ни стигат уменията. Не притежаваме нужния талант. Затова ще ни трябва човек с повече могъщество, отколкото имаме ние. Не сме кой знае какво, знахар. Просто фокусници с по няколко подръчни заклинания. Може би мълчаливия може да се справи. Той владее друг тип магия. Е, вие си знаете? Къде е Едноокия? Почива си. Беше му доста тежко. Наистина го разтърси онова, с което се сблъска там. И какво беше то? Не знам, аз само следях жизнената му нишка и се наложи да го издърпам, преди и той да се заклещи. Разбрах само, че няма да измъкнем Гарвана без чужда помощ. По дяволите. Промърморих. Че и дяволите са нагазили до гуша в лайна. Гоблин, няма да се справим с задачата, ако Гарвана не ни е под ръка, за да ни помогне. Не разполагам с нужните умения. Никога няма да преведа и половината от онези документи. Дори и с помощта на ловеца ли? Той чете телекоре и само толкова. Това и аз го мога, просто ми отнема повече време. Гарвана сигурно познава и диалектите. Част от онова, което е превел, е на тях. А остава и въпросът какво точно е правил в могилните земи. Защо отново се престори на умрял и избяга, зарязвайки дори глезанка. Може би прибързвах с заключенията, често ми се случваше. Или пък просто страдах от човешката склонност за свръхопростяване, като си мислех, че ако върнем Гарвана, всичките ни проблеми ще се разрешат. И какво ще правим сега? Зачудих се на глас. Гоблин се изправи. Не знам, знахар. Нека Едноокия се посъвземе малко и да видим срещу какво сме изправени. След това ще преценим. И излезе. Легнах и се опитах да заспя. Всеки път, когато потъвах в дрямка, ме сполитаха кошмари за твърта, която лежи в калното езеро, в което се бяха превърнали могилните земи.